Готови, готови сте? Да. Ах, готови сме, Фил, от 15 минути сме готови. Винаги сме готови, 2200 подкаст епизод, пореден. Ако ни гледате в YouTube, знаете, че сме на всички аудиоплатформи. Ако харесате това, което правим, живеете с това съдържание вече 5 години, ще забележите, че тук в началото няма реклама. Има някакви бири, но те не са платена реклама. Те са просто милосърди от нашия гост, но понеже няма реклама, е хубаво, ако имате желание, да цъкнете на първото линкче под това видео или аудио, което води към нашата Patreon страница, където с едно скромно месечно дарение вие може да помогнете повече отколкото си мислят хората на този подкаст, който е независим, правим си каквото си искаме, говорим си каквото си искаме, и днес имаме много як гост, който също е подкастър, Владимир Станков, познат от Бар Логика, 19 Skits, 500-тинки. Дай Боже 50. Дай Боже 50, шарал за Ирил. Ще станат 500-тинки и още един куп други проекти. Влади, как си? Добре съм, благодаря. Какво става с тебе? А, може ли седем на здраве, само, защото съм жаден в момента. Да. Така, ти чакаш. Да. На здраве. Значи, донесъл ни е много така. Много крафт бири, се е български. Да. Така че консуматорската страна... Аз пия вносна, защото е в тази водичка. Така, аз пия бира, която се казва Дунав мост. Това не е платена реклама, приятели. Това е добронамерена реклама. Бирата е много вкусна и много готина. Влади, ево. Браво се. Аз, моята еволюшн, между другото, пак е българска. Много як стикер е мътна. Октопот ли? Да, някакъв октопот. Те имаха някакви металски... Фил, какво пиеш ти? Аз пия Гуарус Сигначер. Това звучи като скъп часовник. Да, верно. Гуарус Сигначер. Абе, говорихме си, че има, очевидно има биропроизводство в България. Явно. Не знам защо, значи ние сме събрали тук подкастери, обаче мисля да започнем темата с алкохола. Нали? Ти си с най-мизерната бира. Защото тя е 4% и е водичка, пък ще изпия половината. А тя не е безалкохолна, аз мисля, че е безалкохолна. Не, почти безалкохолна. 4%. По-различен е вкуса на тая, на това силвър от стандартния. Тя е, примерно, ако сравняваш кафета, това е cold brew на кафетата. Аз мога ли да си призна, че никога не съм обичал Хайникен и винаги съм я пил някакси по необходимост, като няма друга сравнително читава бира. Като има на концерт само Хайникен, ще си вземеш Хайникен. Да, или в магазинчето всичко друго са някакви съмнителни такива олдскул бири. Ариани и някакви такива неща. Не. Пиринското отдавна го развалиха. Пиринското обаче... има ли е вкус на спирт, между другото, като почне? Не, за горката има. За горката има. Защото голямото пиринско на мен винаги 2 литра. А защо само пиринското, като го отвориш, се не очи някой е запалил джойнт стаята? Е, това е вярно. И това го има, да. Това между другото, може да е някакъв. Може да има рекламна стратегия. Да, между другото. Течна ганджа. Това за всички споменати бири 300 лева. Не, знаеш, че има много напошаби, които са такива джойнти бира. Нали, това е някакво. Е, то като бях в Даско, нали беше. Е, това как мириш? Да. Ти много хубаво кажеш, много напошалки, аз ще кажа, много тинейджери, нали, това има. Джойнти бира е вечна комбинация. Поне от нашите. Какво друго да употребяваш джойнти, ми интересно. Между другото, джойнта и кафето са една комбинация, която бих препоръчал на всички любители на асансьорите. Дигаш се и се сваляш. Правиш го по цял ден. Като Димчо. Баш майстърската. Дигам се, свалям се, правя го по цял ден. Бам! Влади знае. Влади, как изкара това лято? Еми, чакай, сега започна. Приключих сесия преди 2 седмици и нещо. Бях в Загреб преди няколко дена, затова ти ми писа по-рано, затова ти казах, че няма да мога тази седмица. Беше много яко и сега съм тук. Така че за мен сега почва лятото, де факто. Още се очовечвам. Какво има в Загреб? Никога не съм ходил. Град. Да. Как е там? Но е яко, защото аз поне така го видях, имаш сено два свята. Имаш географията, както и да е. Горна част, което е Загреб, стария Загреб с палати, с дворци, нали, павета, много приятен за пешеходни разходки. И долната част, която се разделя от река, нали, Загреб е разделена от река, долу имаш Обелия Люлин. В смисъл, два панелки. Панелка до панелка до панелка. Но най-голямата, много интересно нещо, ние с приятелката ми, тя много си пада по брутализъм, социалистически брутализъм, сгради. Ходихме да видим най-големия блок. Хубаво да кажеш, че с приятелката ти си пада по соцбрутализъм, не по брутализъм, защото ще стане друга. Друг разговор. Това си за разговор. Кой знае? За затворени врати. Само аз знам. Има всякакви хора. Всякакви уродини слушат и гледат. Извън контекст, да. И ни гостува. И ни гостува. И там е най-големия блок в Европа, който е 1200 апартамента, 5000 човек. В смисъл, това нещо е отдолу, даже има културен дом. Най-големия блок в Европа, не панелен. Просто на Балканите. В Европа. Най-големия панел. Мамутица се казва, женски мамут. Мамутица. Да.
значи 240 метра дълъг, защото аз бях тургид, някой прочетох и ми беше интересно, 19 етажа, 5000 човека в него, долу имаш барове, кафенета, магазини, супермаркети, пекарни, банки и културен дом, като към читалище даш. Мисля, ти не трябва да излизаш. Дали се гордеят хората, които живеят в този блок, че се, да кажа, че живеят в един исторически паметник? Мамути, нямам представа. Защото при мен си го представям, нали, ти му го описваш сега в момента отдолу банка, това нова, но си представям, горе си обикновена панелка. Е, горе панелка, да. Смисъл, надали се гордеят. Просто идеята е, че скандално, как може да затворя. Мисля, на такова пространство да имаш всичко. Е така са направено такова мащаб, грандоманско строителство направо. 5000 каза. Да, 5000 човека. Са, един стандартен блок от нашите в Люлин, примерно колко... Люлин пак са малки, аз имам едни такива огромни, в, даже в зоната има едни такива огромни, които са на много етажи и много дълги там, примерно, не знам колко апартамента са това, примерно. А пак са, не знам. Еми да имаш 8 етажа, да имаш примерно 16 етажа. 16 там е са, ама да, да кажем... Да кажем по 3 средно на... На колко входа, да кажем, те имат 6-7. Те имаш 7-8-10 входа. Ами да кажем, да. Okay. Какво е това? Абе, значи, тук се доближаваме. Чакай да направим една сметка. 16 по 3, това е... 48. Така, да кажем, по 6-7 входа, айде да го сложиш. 300 и нещо, нали? Нищо не е сравнение с 100. 1200 апартамента, аз казвам, и то изглежда, смисъл, огром. Истина, ти да го обиколиш, се губиш вътре и то вътре със сигурност може да събереш корти в футболни игрища. Сигурно е много яко за снимки. Да, има много снимки. Защото можеш да направиш цял филм в такъв блок, защото те вероятно са взаимосвързани. Това е на буквата Г, това е голямата мамутица и малката мамутица, която е има само... малка мамутица. Три входа, само три входа, но пак се брои към комплекса, нали? Затваря път усе едно отстрани. Така. Да, им даже имаха камбана и нещо като кръст висок, който камбаната бие на всеки час. В смисъл като част от сграда. Не, бе, отвънка. Не, бе, те според мен там малък. Толкова много хора ще спомене собствен парламент, може да си направят вътре. Ти за да вземеш решение в такъв блок, не знам какво трябва да свикаш. Е то да му оправи това, брат. Това е кандидат кмет. Ема, той е... Може да се разделят на входа, обаче може и на входа от първия до 15-ти етаж е един. Да са на микрообщини. Микрообщини. И да има президент на блок. Президент. И долу... Горна и долна камера, да, да ги горна и долна камера. Да, това е интересно. Между другото, постоянно, нали, като се каже големи блокови, хората си мислят за Нью-Йорк. Обаче ние тук, нали, източноевропейците сме хората за това нещо. Може би в Русия има нещо по-голямо. Май там беше най-големия всъщност панел. Фил, ти знаеш ли нещо по въпроса? Фил, въобще... Мисля, че беше в Русия най-големия панел. Може и да бъркам. То страната на панелките, така че... Да. Добре, представете ли как се строи такова нещо? Не знаете на идеята на панела как се строи. То е страшна идиощина това. Нали? То не са ли купчета върху такова? Да, ама ти представете всичките. Той реално е в излят цимент с арматура и после се сглобява, нали, така натък. Ама това представи си как се прави такова нещо. По-скоро въпрос е, може ли един такъв блок, мамутица, да се разглежда наистина, както Цеци каза, като някакъв културен паметник на социализма. И ако, сега хипотетично, ако някой каже, това е паметник, защото има логика, да е, може да го разгледаме, така ще е забележително нещо. Е. Трябва ли да се появи някой друг, който да каже, съборете го. Или още по някой Илон Мъск ниво, който каже, да го преместим в планината, да стане още по, нали, туристическо. Има някакви такива много странни казуси, свързани с това, че някои паметници на социализма са все още обитаеми. Примерно, квартал Люлин до голяма степен е паметник на социализма. Обеля блоковете. Там обеля. Има много интересни архитектури. Ни арки на последните етажи. Някои блокове имат такива арки. Факт. Но... Обеля едно. Не знам, ги улицата там Панчово Дигеров има отстрани някакви... Пак Дружба има автормаркет за такива направени. Мисъл, подобрение по блоковете. Това е автормаркет. Пивгато пип май панелка. Да, там има един свързаният входове, свързани блокове имат с една такова тунел, топла връзка. Най-яките магазинчета, между другото, в панелките са тия, дето са на втория етаж, ама има стълбички. Нали се ще това магазинче, дето. Вече, аз не съм виждал. На първия етаж се води, защото долу сти мазетата, той се води на първия етаж. И винаги, даже в правец имаме много такива блокове, които точно има магазинче, даже на Леля ми, на Войчо ми дълго време беше магазина, точно така. Апартамента, който е първи апартамент на първия етаж, всъщност е направено такова за... За бизнес, за магазинче, за нещо друго. Много хубаво звучи. За бизнес. Предприемаческо ми звучи, колега. Но вънка си строиш стълбичките, пак автормаркет. Един бизнес, моля, благодаря. Пак автормаркет си го правиш. А всъщност ти в момента какво завършваш медицина, доколкото знам? Да, сега съм пети курс и имам още една година. Имаш още 20 години, докато да започнеш. Не, аз успях да го избутам, защото аз почти всяка година ще се отказвам. Имах страшна история. Записах и тонрежисура по едно време в небело. Помня, ти ми беше казал, да. Ама паралелно ли се случва? Да, паралелно беше. Как е възможно това?
Не е яко. Не е възможно. Тогава много се бях филмирал, защото гледах точно клипчета как да учим по-ефективно. Нали? Как да събираш повече информация. И това се подготвям месец преди, нали, защото вече съм се записал. Месец преди да почна учената година, нали, съм изгледал някакви клипчета. Въобще не съм готов да приложа нищо от тях, които съм гледал. Нали, имам идеята. Почнал съм да гледам отделно някакви неща, някакви подкасти за self-improvement на 1.5 speed, защото си викаме, сега поемаме повече информация. Това е една седмица продължи, често казвам, и после бях безумно изморен. Да, това е скам според мен. Абсолютен между другото. Маниакалното обсебване да поемеш повече информация за по-кратко време някакси. Да набиеш колкото се може повече. А нещата не работят така. Ти в един момент оверфолваш и спира. Да, ама ти си човек, който ето примерно медицина. Да, ще те питам за твоята мотивация за медицината. Да, мама. Но, добре. Бързо го отговори, добре. Оттам ти имаш интерес точно в обработката на звук, записи и така нататък. Същевременно имаш огромен интерес и в подкастинга. Да. И това са неща, които някакси на пръв поглед, окей, звука и подкастинга, супер. А медицината идва там някъде, където очевидно имаш някакви различни интереси. Обаче очевидно ти трябва някакси да се концентрираш върху едното, за да завършиш медицина по дяволите. Да, да. Как става това цялото нещо и се случва така еклектика в твоя мозък, нали, да правиш еклектика и мозъка яко. Аз за това спрях с тон режисурата, нали, защото да. В Небело, сега няма прави мощна реклама, Небело, нали, нещо такова, но яко имаше три яки предмета, музикална теория, китара и пиано. Бяха много готини учителите, имахме по някаква причина театрално или театър. Щяхме да играем 7-те козлета и това ще се случва 3 години подред. Лошия вълк, и на мен ми беше до тук, защото отивам там. Сега ще се оплакам. Също съжалявам, че се оплаквам. Дошъл си на правилното място. Ще се оплаквам. Влизам аз първи час. Те всички са първокурсници, аз съм вече четвърти курс бита карта. Така. Но, нали, влизам там и идва преподавателя ни, който беше един целия в черно, карго панталони, черни бутуши, типични режисьор, ама лош режисьор, така. Режисьор си представи. Да. Режисьор на екшен. Театрален режисьор. Застана на един стол, сега не знам как ще ви е така. Малко тип сфомато. Да, да, точно. Застана е така и почна да ни обяснява как с нашите дипломи ще си избърши газа, как ние за нищо не ставаме. Два парите, пет минути късно. По-добре не казвай кой. Да. И някакво това толкова лошо впечатление ме направи, че повече настъпих. Смисъл, той имаше и още абсурди там, някакви упражнения тип кажи ми с какво облечен това за тебе, нали, заставате гръб в гръб и да му кажеш какво облечен човека за тебе. Да. Нали, това предполагам са стандартни в театъра някакви. Аз нямам много опит с театъра, да ти кажа. Аз съм по киното, но съм учил една година, като учиш за режисура в Натвис кинорежисура, имаш предмет, който е театрална, как се казва, театрална подготовка. Вие не сте имали. Не. Ние като кинорежисьори една година учихме театър с Пенко Господинов, актьор, професор. Не е професор, мисля, че е доцент вече в момента. Може и да е професор, да не бъркам. И беше много странно за мен, поне, защото аз никога не съм мечтал да бъда театър. Театрален актьор, беше ми много трудно, влизах в някакви такива, успорвах всяка задача. А това са задачи, кой идиот, защо ги успорваш? Е, по същия начин на мен ми беше някакво, какво правим? Аз мисля, че е полезно за нас, по-скоро като режисьори е било полезно, защото започваш да разбираш как се чувства актьора. Нали? За вас специално предполагам, че човек трябва да има някакъв интерес към това, за да отида от медицина или от звуко, от тон режисура към театрални как се казва, практики, театрално образование някакво. От друга страна, в Щатите, като се замисля, много университети и колежи имат драма, драма стъдис, който е за любители. Да, ма той е такъв, как се води? Свободно избираем или като кръжок ще му той? Не знам, тук е задължителен, не? Три години задължително, всеки семестър и това ти... Сетих се, като каза 7-те козлета, история с баща ми. Баща ми едно време, като е бил тинейджър в Бургас, там в една от самоделните театрални школи, чето е играл от много малък. Преди да му мутира гласа, е играл най-малкото козле, една година по-късно му мутира гласа, играе вълка. Прогресията. Беше много нисък глас, такъв хубав. И той вика, преди това бях най-малкото козле. Това е най-страхливичкото и следващата година ме преместиха вълка. Много да, много сте. И разкажи, какво се случи? Отказа се? Да, в смисъл повече не стъпи, защото бях аз 4 години и са ме мачкали в медицината, точно ти в момента няма... Ще отивам да живея тук. Да, смисъл, аз идвам да уча музика, няма да занимавам с глупости. Аз съм човек на точните науки. Не, музиката не е толкова точна. Сега това може да влезе в полемика. Тон режисурата не е ли по-към точната? Поне аз както го разбирам, защото явно не съм завършил тон режисура. Но по моите разбирания е много на това как усещаш и на лична преференция как ще завърши един. Да, такова, да говорим за песни, например. Така, ако е за подкаст, е доста по-стандартна процедура. Абсолютно, да. А медицината? Медицината
майка ми много държеше да стана лекар. Няма нито един лекар. Да, не, няма нито един лекар. Тя не е лекар. Нито един лекар никога не е имал в семейството, но тя не е ния син, защото съм единствен син, най-хубавото момче, то трябва да има най-хубавата професия. И, нали... Това е супер. Да, ако... Често казано, до 12-ти клас ми бях шапка на тояга и много си викам, да, мама, ще запиша. Тя ми върви химията. Да, няма страшно, да. Няма страшно. Биологията и тя. На някакви части уроци хода, не пиша домашни, смисъл, не. Такова ми. Последните два месеца бяха най-кошмарните преди изпитите, защото тогава осъзнах, че нищо не знам. Медицина се влиза какво с химия? Химия и биология. И те изпитите са, трябва да научиш, например, по биология, трите учебника, 9-ти, 10-ти, там. 11-ти клас, поправете ме, ако съм, нали, или 12-ти клас имаше. Да, имам представа. И трябва да ги научиш и така да ги разпишеш, както е в учебника. Защото аз знам, че си написах темата, нали, основните точки, както си, не съм изпуснал нищо важно, имам 4-50, защото не е както в учебника мота-мота. Демек, трябва да си го напишеш. Да, в смисъл, ти трябва да научиш 3 учебника на изуст. По химията по същия начин, 500 задачи, трябва да ги напишеш както са решения, защото те идват с решения задачите и трябва да ги напишеш по същия начин. Там имах 3. И, нали, беше голям рева вкъщи, мама беше, никой няма го взема, и в крайна сметка ме приеха в Софийски, защото там беше по-нисък бал по принцип, което всъщност е по-яката болница, сори. И аз така съм. Да, Лозенец, правителство на болница е яка. И така, и след първи курс ще записвам софтуерно инженерство в Виена. Чакайте тук вече. Мисъл, работех паралелно, докато бях първи курс, работех и в кол-център. И, нали, на 4 часа събирах някакви парички. Бях готов да замина, бях си намерил квартира, бях кандидатствал, нали, всичко там, се подготвих за някакъв изпит и в крайна сметка останах и още се чудя защо останах, но яко, че останах. Искаш ли да работиш като лекар? Ами, това е много... Оттам идва цялата тази битка, че не искам да... Нали, стигна до тук, ще завършим тази медицина, майната му. Ама, нали, стигна до тук и това е, че самите болници, самите пациенти ме потискат и нещо не е моята работна среда, смисъл много по-приятно ми е било да седа зад пулт в момента и да гледам монитор. Тоест по-скоро няма желание на там. Да, в момента мисля някакви опции, защото все пак имам това образование и ще яко да го използвам за нещо и тип клинични проучвания, защото теорията ми е интересна. Като чета за изпити, например, има неща, които наистина са ми интересни, чета с интерес не само заради изпита и си мисля нещо по-теоретично, или пък нещо, което има по-малко контакт с пациенти. Не знам, аз много съм емоционален, се натоварвам, като виждам. То си е... На мен майка ми е лекар, между другото, и те разбирам. Тя работи с пациенти много години, вече почти 40, и също е много емоционална и много минават през нея неща. Но си спомням, че на моя дядо, нейния баща, е бил човек, който най-много я натискал тя да стане лекар и е казвал... Тази професия е приложима винаги, каквато и да е политическата система. Да, мама, каквото и да стане в живота. Винаги трябват лекари. Да. Война, лекари. Мирно време, лекари. Социализъм, демокрация, каквото е. Лекаря винаги трябва. Да. Няма такъв момент, в който всички да са здрави. И това е много, много така интересно мъдрост, нали, на старото поколение. Това е клише, но е вярно. Да. В смисъл, то е вярно. Когато винаги ще трябва да е. Сега, например, се шегувах, че като започна войната в Украина, ще ни изпратят там на фронта да се бием, нали, имаш някакви слухове. Да, и съм някакво. Да. Поне съм лекар. Да, поне съм отзад. Военен лекар. Военен лекар, да. Това сигурно е ужасяващо, като гледаме разни филми и четем разни книги. И това е най-така допотопната медицина, защото там с игла и конец сигурно действаш. Дали е така се още? Не, в момента има много по-китове и такива неща, но, например, пак не е като да си в операционна са, ти имаш палатка, която е... Да. Лекарите са много интересни, защото много голяма част от най-легендарните писатели са лекари. Реално. Например? Булгаков е бил лекар, да. Сега ще се сети още някой след малко, но много от руснаците са били лекари и се оказва, че всъщност това разбиране на човека на физическо и на душевно ниво през страданието им дава много за какво да пишат. И се сещам няколко лекари, които познавам, такива възрастни професори, които пишат в свободното си време. Nice. Са много, много интересно дали им се отпечатват нещата. Аз имам една песен с един герой-лекар. Сигурно е много, много странно да натрупаш 30-40 години в тази професия, да видиш всичко и в един момент да си задаваш някакви въпроси за битието изобщо. Това страдание оправдано ли е, има ли добро, има ли Бог, защото как убеждаваш един лекар, че има Бог, постоянно се среща със страданието? Ти със смъртта изведнъж и няма какво повечето пъти да направи. Има такъв разказ на Виктор Пасков, между другото, нямаме го в препоръки, но препоръчвам го сега. Има сборник в Storytel с къси разкази на Виктор Пасков и се казва Гледната точка на Гоген. И не е много известна книга, Виктор Пасков е уникален, аз го открих съвсем скоро.
там има един разказ къс, който е за един лекар, който спасява едно малко момиче от почти по чудо, от много тежка катастрофа. Тя е в кома, събужда се и момичето е убедено, че лекарът е Бог. И му говори като на Бог и му казва, Боже, така е. И той човека постепенно се побърква и накрая се самоубива. Защото всички въпроси за... Той започва да се усеща като Бог. Извинеш, в един момент. Извинеш, божествената роля и какво прави? Отговорността. Прави? Да, точно. Да, много е... Препоръчвам го с две ръце и като цяло Виктор Пасков, но интересно. Лекари, луда работа. Да, така е. Добре, това цялата, знаем за тези деветте кръга на ада, които един лекар минава за... въобще да започна да работи. Ти готов ли си да минеш примерно през това, защото знаем, че сега ти хубаво завършваш пети курс, но имаш специализации след това какво се води там. Не, първо стажове, после специализации. Да, е сега шести курс с стажовете, после да вече специализации. Това е нещо, което ти, ти реално си постоянно ангажиран, трудно работиш през това време, същевременно не получаваш никакви пари. И как е това трябва наистина да тогава ти е призвание? Може би това ли отсяват така по този начин? Ами, това е много трудно. То не е само отсяването, то е и отсяването идва първо от цялото главоблъскане, което правиш през всичките тези години, защото това е голяма цел. Не. Тъй като... Дали ще останеш? Да, защото сега последната ми сесия беше месец и половина, ти месец и половина, че теж, нали, звучи все едно преувеличават хората като го обясняват, но наистина четеш по цял ден, смисъл ти излизаш там от време на време, обаче имаш значи месец и половина, имаш да седиш на газа си да четеш. Бе, това е ужасяваща подготовка при вас, това е абсолютно е така. Да. И то се научава, трябва да ги научиш нещата. Да, и то по принцип, да, малко е хубаво да ги научиш. Буквално на живот и смърт. Ще готино да ги знаеш някакво. Смисъл, ако имаш изпит по история на психологията, мога там нещо да измислиш, далека, обаче в медицината си има конкретно. Между другото, като казва това в медицината, имам една голяма елитарност, която винаги ме ядосвала. Първи курс имаме някаква лекция по нещо и тя казва, вие все пак сте професорката. Вие все пак сте записали медицина, не пингвинистика. Защото всичко останало от медицината е пингвинистика. Това винаги много ме направило, тази елитарност. Ама не, има, според мен има резон. Ще ти кажа обратната гледна точка. В НАТФИС имах един момент, в който бях страшно депресиран за един късометражен филм и много бях задухан и отивам при моя професор Людмил Стайков, който очаквах, че ще ми каже, а да, какъв голям проблем. Ужасно, който каза, ама колега, успокойте се, не това е лекар. Филм, вие не сте хирург, да оперирате. Да. В най-лошия случай ще има кофти филм. Да, това е, никой няма загуби нищо. Докато при вас е наистина елитарно, защото работиш с човешкия живот. Само може да звучи малко патосно такова, ама е така. Не, това е друга гледна точка, не съм се замислил между другото, но друга гледна точка и въпреки това... Радвам се, че ви замислих, доктор. Чакай, не можеш да мощта. Въпреки това, умалуважаваш другите кандидат специалности. Да. Вече се водим стажант лекари. Пети курс, като завърши, да си стажант лекари. Значи някой, ако тръгне, ще му стане днеска. Добре сме, сейф сме. И всичките ми колеги, дед, поснахте снимки същия ден, като приключи последния изпит. Мое ли, бе? Мое ли? Защо, бе? Защо? Както и да е. Специалност? Стажант лекар, да. Специалност... Това е също да се върнем на това на въпроса за специализации. Mm-hmm. Да успокоя мама, защото в момента сигурно си къса косите, ако го гледа това. Не го гледай. Поздрав за мама. Спри до тук. Ще специализирам. Госпожо Станкова, всичко е обещано в ефир. Да, добри ръце сме. Ние сме обратното на господари на ефира. При нас нещо, като се каже, обикновено не се случва. Така че ние сме такива обещано, значи няма да стане. Ще се опитам. Не знам, има някакви отделни предмети, които като сме имали специалности в болницата, са ми били интересни, но нямам нещо твърдо. Например, има много хора, които кардиологията е много модерна. Да. Защото кардиологията, нали, парите, сърцето, всичко, най-хубаво, нали, най-важният орган. Сърцето и парите. Да, няма по-важен орган от сърцето. Така е. И някакви такива, но за момента не знам, пак казвам. Сега ще в шести курс почват някакви стажове, така че се надявам нещо да ми хване вниманието, което да... с което да намеря мир със себе си. С което да не работи с пациента. Много. Да, ти каза, че повече научна работа. Тегли евентуално натам би тръгнал, ама то... Виж бе, анестезиолог му е, защото така ще ти... Ти си на 24 в момента. Ти си супер млад. Ти имаш толкова много време. Боже господи. Давай! Добре, това на мен ми е много интересно, защото аз наскоро се замислих, защото примерно аз съм на 33 години. Ако реша нещо... Ти не си супер млад. Не съм супер млад. Обаче, супер, примерно, и съм излезъл от системата, нали, образователната система много отдавна. Мисля, като съм бил в НАТВИС, не мога кажа, че съм бил в образователната система много. Да, по-добре да бъдем честни. Да бъдем честни, само не сме. При нас е малко. Не сме чели с нощи, така цяло по цяла нощ сме чели книги дебели. Нали? Това не сме го правили. Наложи се след това да ги четеме, като завършим. Но, примерно, аз сега си представям, че ако ми се налага да уча нещо ново, примерно има такова да запиша да съм студент пак. Примерно ще се преквалифицирам и нещо ще правя, не знам. Аз вече съм изгубил способността да уча по този начин.
Как човек седи шарп, и, за да научава неща, които не винаги са. Защото лесно. Ще седна на и ще науча някои неща от YouTube клипове, които са ми супер интересни. Не са ми супер важни, така че да не ги науча не толкова. Обаче, ако трябва да науча нещо, което най-вероятно не ми е интересно и ми е много трудно, как човек не губи това, на тази способност да учи? И знаем, че има хора, които по до 50-60 години се учат. Това специални хора ли трябва да това нещо? Или просто е някакъв мускул, който трябва да го развиваш и да го поддържаш? За мен е повече мотивация, но нали, не мотивация тип Юли Тонкин. Мотивация, да. Много повече вътрешна мотивация от типа на аз например, при мен мотивацията, аз ще се представя пред някакви хора. Отивам при професор, при доцент и нещо такова. И на мен ще ми е неудобно да съм кръгъл идиот. Да, смисъл, да изляза и да не мога му отговоря някакви бейсик неща. Това е негативната мотивация, между другото. Това мен, но аз много сме говорили за това. Yeah. Когато страхът от провала е по-голяма мотивация от обещанието за успеха. Да. Това при мен работи. Аз обикновено, като се успявам да се подготвя за нещо, от страх да не излежам като идиот. Това е много интересно. Да, нещото като го научиш и... Дали всичко ще наред? Яснота. Аз пък имам такова твърдението, че примерно ако си подготвен колкото идиот и ако си признаеш, че си пълен идиот, срама не е толкова голям. Ви кажеш, виж сега. Това е начин да подходиш. Нали? Ако не си подготвиш, ще кажеш, пичове, съжалявам. Идиот съм, ама това е, толкова си мога. Рано или късно ще издадеме книга с житейски съвети от Цеци. Само аз просто ще съм редактор, мога да бъда на книгата, които да са абсолютно негативни. Това ще ти кажа отнеска, това е втория. Първият отнеска беше, ако ви откраднат колата, не се занимайте. Купете си нова, ходете пеш, не си струва нервите, няма да си я намерите. Ако... Прав ли съм? Да. Не, така е между другото. Трябва да измислиме негативните... Това е някакъв вид стоицизъм. Да, еми... 12 стъпки към спокойствието. 12 стъпки към спокойствието. Да, еми така е. Със цети. Та за ученето си говоря. Чай, че само за това подка. Та за ученето и друго какво... Да, едното беше ни този негативен, както казахме, мотиватор. И другото е, че всеки ден е ново предизвикателство, защото всеки ден трябва да прочетеш определен брой неща. И имаме една шега, че винаги ти си иска да имаш още един ден. Защото дори да имаш 10 дена, все на 9-я ден ще трябва да четеш до 4 сутринта и в 6 да станеш, за да отидеш да четеш. Просто винаги последния ден има това чувство, че малко му това не го помня, това не го помня, това не го помня, това не го помня. А, сетих се, кой исках да кажа, да. Нещо, което много е помогнало, между другото, за да запомняме толкова голям, да запомня толкова голямо количество информация, беше, аз съм от днеска гимназия, там имахме, изпита ни се стоеше от три части, като първата част беше да предадем един текст с бито на немски, смисъл, четеш го и му правиш като с бит преразказ. И тъй като това го упражнявахме много и много, защото там имаше колко да е дълго, имаш 15 минути за това, не повече, защото за другото няма да ти стигне времето. И цялото това, като го упражняваш, не да избираш най-важното от всеки абзац, и си давам сметка как сега, като нали, с годините, колко много ми е помагало, като трябва да чета някакви безумни учебници, защото не всеки учебник е хубав. Хубавите учебници са това си момент, да съм чел и са били приятни за четене. Всичко останало е било именик на българските ханове, нали? Да. Страхотно. Да. И това винаги много ми е помагало, като това да взимаш само най-важното, да знаеш най-важното. Най-трудното като учиш също да знаеш кое е най-важното и трябва да запомниш. Защото няма как да запомниш всичко. Не, предполагам, че ти все пак си в среда и в немската гимназия, каза. Да. И сега медицината ти си в среда с учещи хора, нали? За хора, които нали, те са там, защото учат и умеят да го правят. Но сигурно си има различни методологии, различни хора, които по различен начин усвояват материала. Има хора, които пишат, които си разписват кратки съкратени планове на нещата, които четат. Има някакви други. Смисъл, аз съм от хората, които в началото го правих това с разписването. Не ми беше много ефективно, някъде до втори, трети курс, и после просто почнах да чета и да си подчертавам. Аз като си отворя един PDF на. Защото са учебници, няма да купуваме за 60. Като си отворя един PDF и бам, се почва с всички цветове. Смисъл, това с червено-зелено, такова. Не че се връщам да го чета. Просто самия акт на подчертаването все едно ми подсказва, това е важно. Смисъл, и каквото остане от това в крайна сметка, отива на изпита с мен. Бях чел някаква такава логика, вече не си спомням къде, или по-скоро бях гледал и аз някакво YouTube клипче. Основният източник на нашето знание. Значи, четеш нещо, спираш, опитваш се да си го реколнеш, да си го възстановиш, или правиш кратък сбит преразказ на най-важните неща, но в момента, докато примерно си прочел 10 страници по нещо, някакъв сектор. Една тема се една тема, и след това продължаваш. И твърдят, че това е най- нали, ефективния, реален. Актив рекол, ако правим. Актив рекол. Да. Не знаеш, че така се казва. Но ми направи впечатление, че много хора твърдят, че това е най-така
реално успешния начин от всички нови технологии за запаметяване. Много добро е флашкардс, като си правиш флашкарти онлайн. Mm-hmm. Нали, от едната страна ти е... Въпрос от другата. Да, отговора, да. Или ти е определен. От една... Нали, смисъл, да. Схващаш, концепцията е ясна. И е много полезно за някакви изпити, където материал наистина е сух. Например, хигиената. Това е един много сух изпит, където трябва да знаеш колко квадрата е с болничната стая по регулации, откъде трябва да е осветена, там колко грама витамин трябва да си приема бебето. А са конкретики, да, които трябва да запомниш. И в тези флаш карти точно са на принципа на Active Recall, което ти споменаш, защото ти го прочиташ, написваш там всичките флаш карти и вече почваш ги въртиш. Да. И той, тъй като приложението има алгоритъм, ако сбъркаш тази карта, нали, ти си казваш, ще позна ли, не я позна, то ти я повтаря по-често. Ако не я сбъркаш, нали, отива там като научена карта. А като каза, само извиня, да. Че, като каза приложение, те приложения, които са, знаеме, че има супер много приложения, които ти помагат да учиш. Да, да. Да, които те са, те лежат на стари методи. Не? Това с флаш карта. Това е супер стат, той баща му намерих преди години. Да, смяташ, че помага това по някакъв начин, че има вече толкова много технологии или просто малко пък... Как да го кажа, че по-скоро някакъв мързъл задоволява това нещо, че... Аз съм много доволен, че го имам, защото не ми се режат картончета, да. Със сигурно. Смисъл, това е много по-лесно да го напишеш. Времето да режеш в такова, да, нещо. Да, ще може да го напишеш или времето, в което трябва да го редактираш или да го направиш по-дълго, по-сбито, нали, като такова. Ако конкретно говорим за флашкартите, е много удобно. Или не. Пък друго, което за мен е много удобно, е, че може да имаш всичко на PDF. Mm-hmm. Мисъл, може да ти е на телефона, може да ти е... Телефона е много важен, да, в цялата игра. Да, може ти е на клауда, може ти е на клауда, може ти е в чипа. Моят ти е в чипа. Евентуално следващото поколение. Ето един от хората, които иска да си сложат чип. Знаеш кое е интересно? Ако се появи приложение за чипа, което ти вади виртуални карти, флаш карти в главата ти. Индекс, между другото, те се казват индекс карти. И не е, нужно, не е нужно вече да се режат, се продават. В разни вериги ще ви кажа защо, откъде знам, понеже скоро за един сценарий трябваше да си раздробя целият сценарий на ключови изречения, за да мога да го преподреждам, да. Отделните сцени и си търсех ти си такова, индекс карти. Ти си такова не си клише. Да. Такова за клише, представях си го. Да, и си ги редях как по пода. Как реди драматурга, който реди. но не си купих индекс карти, всъщност намерих си едно старо тефтерче с такива страници, колкото да. Ръката ми, и спокъсах ги и започнах по тях да пиша. Още по-голям. Като една абсолютно шанаджийска циция, реших да... То няма смисъл, ще им плащам на картите. Ама аз много съм се обръщал към апове за project management. Обаче, Notion, например, супер готина. Обаче аз съм пробвал Notion, пробвал съм се Asana, на всеки такива. Обаче за мен е... Shout out за майчето Дичинова. Asana-та, това е на наша колежка и приятелка, която открие Asana-та за цял един отдел в една голяма корпорация. Аз си много убеден. Някой друг е открил, не, това е друг въпрос. Но не, тя не е откриве. Въпрос е... Добре, да е хубаво. Да извъннем. Да извъннем. Да извъннем сега. Тя ще дигне. Въпросът е, че примерно за мен тия неща не вършиха работа, защото ми... Много усложняваха процеса, защото това е една програма, която е направена за всеки use case. Нали? Смисъл, че реално аз мога съм да правя нещо, пък то обаче е направено за мой. Ти да го ползваш, всички да го ползвам. Често казвам, Notion го споменах с нали, да. Ама Notion е много труден за ползване. Да, това си програмистка програма. И в един момент аз трябва да седна да уча Notion, за да мога да си направя. И накрая всъщност стигнах до най-елементарното нещо. Не е тефтер, който да си пише вътре, но нещо като цифров тефтер, в който е подредено папки по такива неща. Папки с файлове и с подпапки. И това се оказа много по-работещо за мене. Да. Да, което... Важно е да го подредиш, често казвам. Не е толкова важно как ще ти излезе, важно да мога го намериш лесно и да го подредиш. Например, е такъв, какъв таблет? Аз Remarkable се сещам, като кажеш. Не, аз на компютър си направя това нещо, което са ми шернати папките, така нататък, да. Имам и Google Drive и така нататък, но Remarkable е нещо страхотно, защото само че аз не искам да пиша. Да, ясно. Защото аз без съм завършил медицина, пиша като доктор. И аз не искам да пиша на този таблет, защото аз най-накрая има технология, която ми се разбира какво пиша. И не искам таблет. То нали има функция да ти разчете, ама сигурно. Гледай сега какъв преход ще направя. Като говорим за образование, какво професионално, като говорим за образование, какво мислиш за предложението за 24 май да стане национален празник? Шах! Това е много... Между другото, ето, това идва от полемиката с цялото ни желание да се откъснем от социализма и с това, че нали, 3 март не е наш празник, а е руски празник и нали, цялото това нещо. И честно казано, не ми звучи като толкова лоша идея. Са, в момента всички патриоти умират и получават нали, инфаркти. Yes. Повече инфаркти за патриоти. Супер.
също патриоти, това гаранто е, че при нас патриоти има негативна конотация. Така, много негативно изнамено, защото не е лошо да си патриот. Лошо да си наш патриот. Не, ние всички сме патриоти, защото сме избрали да живеем в България. Тук работим, тук не си поневоля. Българска бира! А, не, що да е поневоля, границите са отворени. Съвсем си е по воля. То по-скоро въпроса наш кафе. Патриот по бира е добра тази. Аз също смятам, че е много добра идея да е 24 май. Но има и по-добри варианти, нали, съединението, примерно. Окей, да, да. Но големия въпрос е, сега ли трябва да се попита това нещо, във времето, в което сме най-разделени, то точно на исторически теми. Дали това наистина ни бута напред в момента, като някакво общество цялостно, или отново ще създаде един куп разделителни линии? То най-вероятно ще не раздели, смисъл. Няма как да промениш нещо толкова вкоренено. Имаме ли нужда точно в момента от още разделение, след всички възможни, значи, за ваксините, за пилона, за какво още последно се деляхме? Съветската армия. Съветската армия, да. Всичко в момента се превръща в тема на разделение. Някакви хора, които са за България и там цялата тая идеология на национализма, и някакви хора, които говорят за Запада, което е супер, и ние сме от тях, не обичаме Запада, искаме да сме западняци, пусто сме сръгнали България, мамкало. Обаче, всъщност в момента това не ни движи много напред, нали? Въпросът ми към тебе тогава ще е, кога ще е подходящия момент? Аз това искам. Защото винаги ще има някакво разделение между нас и все едно да чакаш подходящ момент за революция. Няма да дойде подходящ момент за революция. Аз мисля, че по-нататък би било по-подходящ момент. Защото в момента са събрали твърде много точки, в които популизма може да избои още повече. А това в момента с празника ще се получи просто в поредната снежна топка, която набира и стига, а сега и празника. Тоест, според мен е по-технически, обяснението е много по-техническо, отколкото разумно. В смисъл, сега в момента е варианта, защото така е, че се внасят тези проекто промени по конституцията и ти трябва да имаш конституционно мнозинство, за да се случат, и ти реално като внасяш за някакви неща, дай да го внесем. Технически момент е за това. Технически съм съгласен. Да, въпросът е дали вниманието ни от бюджета, примерно, където е много по-важна тема. Ема, той вчера си минаха нещата. Вчера си минаха нещата без никой почти да. Е, върнаха го един път и сега го. В смисъл, не е без никой да. Не, привича в обществото, не е никакво да се тормози толкова за бюджета. Да, въпросът. Защото го интересува 3 март ще стане национален. Защото това е поляризиращата тема. Бюджета ще. Ами може би това е пък някаква тема, която да раздели. Не, обществото там да се занимава, фърли кокъл на обществото за 3 март. Технически, това е доста добре идея. Да. Не трябва да е сега, защото това е като хвърли кокъл, а всъщност нашето внимание трябва да е това. С този аргумент може би вече идвам към твоята позиция. Да, така си мисля. Трябва да внимаваме за важните неща, за бюджета, за Шенген, за еврото. А забележи какво става. Дори на добрата идея за 24 май, отговорът ще бъде и за това не на еврото. Да, защото те ще ни променят празниците. Ето виж, почнаха да променят. И в един момент ти местиш целият фокус от важните прагматични неща, като Шенген, евро, бюджет и така нататък, към исторически теоретични неща, които са важни, но може би по-нататък една такава дискусия, която между другото не е толкова проста дали 24 или 3 март. Защото има още както каза, 10 празника. Да, не, да. Не са 10, още 2 са, да кажем. Но те също имат много сериозна обосновка за много хора. Да. И тогава цялото общество говори за това, докато пропускаме какво се случва с ДПС, какво се случва с бюджета, какво се случва с всичко, което приема, дали ще вземе тия пари, дали няма, предстоят избори. Изобщо има много по-важни неща от това дали в момента. Снощи някой беше написал, видях в нашата Patreon група, един пич беше написал, защото не ми пука кога е националният празник точно в момента. Това ли е проблема наистина? Дали? Кога ще развеем знаменцата? За кога ще ги веем и на двете? Ако трябва да говорим за националния празник, смятам, че 3 март изобщо се компрометира като национален празник на България, точно поради това разделение последно време. И реално аз съм човек, който по никакъв начин в момента няма да отпразнува 3 март, защото аз го свързвам с руски знамена на шипка. Да, ето това е въпросът. Да ми сходи на шипка. Какво е това столкновение на шипка? А пък 24 май е нещо, което аз съм напълно съгласен, защото с независимостта там, реално това е един процес, който отдавна е започнал, то малко формално с независимостта. Ще кажат някой, има това бележи началото на Трето българско царство, те ще кажат, вие сте монархия, оставете. Нали, ако сте тая да бъдем честни, нали, 6 септември е единственият изцяло български, нали, провокиран от нас. От нас изпълнено, от нас като цяло най-българското нещо, но пък 24 май е най-компромисното. В смисъл, никой не мога да каже на 24 май защо не. Това ще се определи според мен точно кое най-малко хора ще се ядосат на така. Еми, това е всички може да се обединим около 24 май. Така, обаче съществува идеята, че това се празнува и в Русия.
И че ако теглиш... Вижте, като каза Русия ги стана. Е, са филката ще даде. Ако човек тегли чертата... Няма да. Ако човек тегли чертата... Ако човек тегли чертата, Кирил и Методий не са точно българи. Тоест, в някакъв момент някой ще каже, ами това са едни византийски шпиони, които са направили това и това. Византийски шпиони е супер сигурно. Примерно, да. Тоест, има къде да се делиме и там по много, много начини. Тоест, това е една дълга дискусия. Виж какво става, като заговорим за национални празници. Нека съм казал, аз по принцип много бутам неща. Смисъл, аз съм известен това, че спускам камери, лампи и всякакви неща около мен. Аз мисля, че е много пластов. Много замириса между другото. Много хубаво мириш. Да, за първ път. Не. За първ път да разгледаш бира и да замириш на страшно хубаво нещо. Готово е, супер. Леко на горски плодове мирише. Да. Ние на общата камера ли сме? Вижте, сега Фил е... Сега виждате ли защо Фил работи в 2200? Защото е като швейцарско нощче. Кефти монтаж, кефти камери, кефти естетика. Много ти благодаря, ще внимавам. Кефти хигиена. Човека е хигиенист, оператор. Моето мнение е, че не е момента и че има няколко гледни точки към това и че по-скоро се дърпа вниманието към тия проблеми, повече отколкото да ги решаваме. А в тази ситуация политическа, в която сме в момента, всеки голям дистрес е точка за фашистски сили, така да ги нарека. Това е така. И за един президент популист, който само чака да каже, ето, иска да предадат шипка. И обаче, се виж сега, втори пилон. Един мой не написан Facebook статус. Да. Най-хубавото нещо, което направи за мен е лично правителството на това правителство в момента, е, че аз вече знам кои от моите приятели във Фейсбук са комунисти и фашисти. Аз това е най-голямото постижение за мен, което направих. Това не го е направило правителството. Е, да, ма... Това го прави и Костя. Правителството, как не, ти... Не, правителството с техните, нали, примерно сега това е техното решение. Ага. Другите, опозицията се хвърли върху тях. Окей. И аз разбрах вече кои са... Заради решението, да. И разбрах вече всичките тия сили, приятелите ми във Фейсбук, кои са... Знаеш ли, аз все повече и повече стигам до мнението, че не трябва да заклеймяваме никой за нищо, защото се разделяме. Значи, аз съм говорил много за това, имам някои приятели, които в момента са така господаватели на Възраждане. Забелязвам, че ако аз застана и им кажа, много си тъп да правиш това и това, братле, това не води до нищо. Това води само до балони. Единственото, което помага според мен, е да се опитаме да си говорим всички и да видим къде са линиите, за които сме съгласни и къде е дезинформацията и къде може да проведем, да построим някакви мостове. Защото, вижте какво става, в момента има 7-8, може и да са повече европейски държави, в които десния популизъм печели. Само, че има два типа национализъм в момента. Единия е англосаксонския, другия е европейския. Англосаксонския е, да кажем, това, което прави Тръмп, това, което направиха в Британия, в Англия, които канят своите господаватели към някакво велико минало на своите страни. Let's make America great again, нали, да излезем от Брекзит, ние сме си така сила сами по себе си. Другия тип е европейския национализъм, който е, да кажем, Мелони, който е, ние сме така за традициите си, ние искаме да си опазиме нашата страна, но не излизаме от Европейския съюз, харесва ни, че идват средства, харесва ни, че има какво да правим с тия пари, искаме да си седиме в Европейския съюз, но искаме да си запазим някаква идентичност на нацията и така почваме чисто на философско ниво да говорим за някакви свободи, които... Риторики, да. Нашия национализъм е много сбъркан, защото това, което прави Костя в момента, то повече прилича на това, което прави Тръмп. Да. Тоест той казва, Велика България, да се затворим, да се... Което е... И капсулираме. Не, бе, то дори това ни е сбъркано. Да, Америка ни... може да се затворим. Ама ние какво ще затворим? Мисълта ми е, че дори това ни е грешно. Така. Аз нямам против. Винаги ще има националистически партии във всяка страна. То трябва да има, иначе трябва да има баланс в силите. Точно така. Те са полезни. Но нека да гониме този тип европейски национализъм, в който казваме, нека да говорим за традиции, нека да говорим за ценности, нека да говорим къде е границата на компромиса спрямо другите. Но нека да сме част от развития цивилизован западен свят, а не да се превърне в Беларус. Тези теми използват сега нашите националисти, просто използват всичките теми. И това за консервативното, за традиционното българско семейство, те са от... Аман от тия джендъри. Аман от тия джендъри, джендърството е... Така че те са и за тези ценности. Мислята ми, че трябва да строим мостове и не мисля, че ще постигнем нещо, освен повече разделение. Когато едни хора, да кажем, от демократичното софийско братство, седим и викаме, вие сте много прости, вие сте гадове, вие сте така. Много от тия хора не са гадове, просто са заблудени. И са идеалисти, които имат грешната информация. Буквално става дума за грешна информация в един момент.
Не знам, така наскоро, в смисъл, има нещо, което не наскоро, но преди време един мъдър човек ми каза. Всеки има право да дефектира и не му се ядосва за това. В смисъл, разбирам те. Точно. Да. Тия хора, окей, в смисъл, да, за мен са дефектирали сега, нали, да не излезе, че нали, аз, което казвам, че сте истина. И точно не трябва... Диалог и не заклеймяване, защото точно това разделение на двата лагера е проблема. И това те превръща в маргинал, когато чувстваш, че да. те те заклеймяват. Аз съм се чувствал така, като малък, когато има едни хора, които казват, вие сте много бърка, и ние се затваряме и каме, са сме ние срещу вас. Да. Или пък аз подиграхме, че съм висока, другите бяха ниски, аз се чувствах аз срещу тях. Нали, много тъп примерно. Пак... Не, тъп пример. В едно бъдеще високите хора може да се наложи да се борите за правата си. Това е новия неолиберализъм. Не, той ще ме потиска мене, как мога да е висок. Ние сме потиснати. Ние в момента сме потиснати. По същия начин водих един разговор с... Затова сме двама. Да. Аз на твоите рамене. Файда, той пак е по-висок. Аз на твоите рамене правим един. Той пак е по-висок от нас двама. Да. За гей парада, който беше миналия месец. Миналия месец беше, нали? Сета. И с един приятел, и той, да, понеже, и той видял сторито на приятелката им, която е била на гей парада. Супер. Да, защото тя е антрополог, интересува се от тия неща, да. Процеси. И вика, тя що е на това? Що да не е? Защо да не е? Идваме въпроса, защо да не е, Кристияне? Защо да не е? И почнахме един разговор да го водим и стигнахме до контрапротеста, който за мен е абсолютно безумие. И за мен, нека го каже в ефир. Да, абсолютно безумие, защото какво е традиционното семейство да нашляпаме жена си? Браво. И стигнахме до там, че... Но не в сексуален аспект, в смисъл. Да, за жалост не е в сексуалния. Не, то безумието не е това. Айде да кажем, че много от тия хора, които са там, не искат да шляпат жените си, примерно. Да, окей, okay. Но пацифист. Безумието идва другаде. Статуквото на традиционното семейство, което е прието и хората от двата пола, мъж и жена, имат право да се женят и така нататък, те правят някакъв парад, който не е ясно какво искат, защото те имат всичко. Да. А много от хората, които са на прайда, те искат да могат да се женят, което по някакъв начин е много добра логика, защото когато ти си един човек дълго време и нещо се случи с теб, когато сте женени, той може да отиде да те види в болницата, може да отговаря за твоето имущество. Чисто юридически може да имаш много. Облегчават се много неща и хората това не разбират. Тия хора искат едно удобство на живота си, което е юридическо удобство. Да. Те ще бъдат заедно с или без това нещо. Но защо трябва да им забраняваме да се женят? Аз мисля, че... И да има контрпротест. Аз мисля, че това, защо... което ги мотивира, е това, че примерно ако има семейство, примерно да кажем мъж с мъж или наша жена, те да кажем, че могат да осинуват дете или пък по някакъв друг начин, там сурогатство и така нататък. Те се според мен се притесняват от това, че едно дете може да бъде възпитавано от двама еднополови родители. Според мен това е голяма тема на тях. Мисля, според мен това е нещо, което най-много ги притеснява. Мисля, че главната им тема в момента е брака. Брака с това е не сме стигнали до децата. Това може би следва, ако си го помислиш. Аз така си мисля. То тук не мога да осиновиш дете, доколкото знам, ако сте. Мисля, че в България не можеш. Аз за осиновяването не знам къде седя точно по тази позиция. Там съм малко. Да кажем, че нямам така финално мнение по въпроса, защото има много плюсове, има и много минуси. Трябва да се види какви са изследванията. Доколкото знам, не се отразява чак толкова драматично на едно дете. Много идиотчета си излезли от обикновени семейства. Да. А по-добре ли ще живее, отколкото в дома, нали? Това също е. Това е много силен аргумент, да, за мене водеш даже. Освен това, нали, сега довода, ако да кажем, двама мъже отглеждат едно дете, то ще стане ли то гей? Ама това е много страшно, защото... Не, това е много страшно, защото има много хора, които са хомосексуални, които са с нормални родители. Да. Тоест, това е математиката, е много, много особено цялото нещо, но да кажем, че нямам точна позиция за това. Но не говорим за това в момента. Да. Говорим за съвсем друго нещо и сега ето ти нещо, което ще побърка много хора от християнското семейство. Искам някой да ми обясни къде точно в Библията се говори за класическото семейство мъж-жена-дете. Защото, защото Исус е обикалял с 12 мъже и една проститутка. Факт. През пустинята. Хипишите с фак. Къде е това християнско семейство, за което толкова всеки вика християнско? Тази единица на семейство мъж-жена-дете. Според мен първо е много по-древно християнството. Трябва стария завет да се обърнеш, според мен. Ти знаеш колко жени са имали? Те са имали по един куп жени, един мъж има няколко жени. А може би това е целта на традиционното християнско семейство. Да има няколко жени. Те мормоните са го измислили. Мормоните са по стария завет, между другото. Затова те казват, един мъж може да има много жени и се уповават на стария завет. Там Авраам е имал примерно 10 жени. Ето това е къде е това християнско семейство? Това е традиционното християнско семейство, според мен. Да. Според мен го развенчахме. Тоест трябва да станем мормони. Ако се налага, се куда прави. Всички печелим от това, между другото. Яно е.
мормоните са много силни в щатите. Юта има изключително гигантско количество. По-голямата част от щата, доколкото знам, са мормони. Ние в нашия квартал имаме двама много готини. Да, ние в България имаме ли някаква такава? Аз съм виждал. Има, може... има общности, да. Ходят винаги с бели ризи, да, и с сини панталончета и с супер любе. Hey, you wanna know about Jesus? Тези ли са? Тези са, бе. Намери ме в месенджер един и почне ми пише също. Да, който ми среща в метрото. Да. Да. Hey, how you doing? Да. You wanna know about Jesus? Аз първият път, като го срещам такъв човек, съм супер добре, че Jesus Christ, the Savior? В метрото се возим, имам малко време, ще си поговорим с него. Да. Але като стана, като стана един нагъл, като почна, ама, ела, еди, къде си, ето, какво ще направим? Стига, молете, safe space. Малко we love стояние. Bulgaria. Да. А те защо? Защо? Е, имат мисия, те правят мисия. А те ги пращат като това, като в Ирак, нали, тъпо се. Често казано, ние сме талибани, ние сме талибани за тях. Най-вероятно за талибани. Афганистан, така е. Мисионерстват си хората, да, точно така, те си мисионерстват. Да, те отиват, отварят мисии и започват да... Аз се притесних за тия двамата, аз съм ги виждал два месеца, тия двамата в нашия квартал. Виждал ли си ги? Ход по обоище постоянно и двама. Те са такива сигурно, видима възраст 18-19. Питай ги другия път за многоженството. А да. Какво ще кажете? Tell me about the wives. Не. How many? Аз минавам на другия тротуар, защото ме е страх да не ме заговорят. Това е страх. Това е страх. Да не ме заговорят. Едно време, като бях малък воинстващ атеист, такъв и четях много Докинс и Сам Харис, и много обичах, напивахме с един приятел, който между другото се гласува за възраждане. Окей. На здраве. На здраве, за мен. Всеки нещо вляло алкохола. Напивахме се много с водка и в района, в който бяхме, имаше доста често джиткаха млади мормончета и ни спираха и аз като един войстваш млад атеист пиян на водка започвах да дебатирам с тях. И много се забавлявах, защото ужасяващо е било сигурно отстрани, но те хората търпеливо са ме изслушвали. Те между другото носят много, на смисъл много са търпи. Не ли си не ги избират? Тренинг. Не знам какъв тренинг преживяват обаче. Защото го правят за Бог, Влади. Да. Като да, го правиш за Jesus Christ, може да изтърпиш всичко. Той, не... Аз за кого го правих? За Докинс. За Jesus Докинс. За Свети Хичинс, нали, от онзи свят вече, милия, Бога го прости. Но да, интересно е като кажеш за Хичинс, Бог да го прости. Сега се замисли, че вероятно не би му харесал. Не би му харесал. Да, между другото, ти още да си кажеш? Атеист, между това ми стана интересно. Като атеист съм, да. Атеист съм, аз съм даже... Абе, аз, знаеш как се определя на последните няколко години? Аз съм приятел на християните. Не вярвам в Бог. Не вярвам в Бог, но харесвам ценностите и системата. Ага, да? Мисля, че е полезна. Вярвам, че човек може да живее в този морален код, без да вярва в Бог. Минус Бог. Може да имаме ценности, минус Бог. Религия. Да, минус концепция Бог. Иначе моите вярвания са много тъжни и черни, защото аз вярвам, че всичко е безсмислено реално. И трябва да си измучим смисъл чисто творчески, за да битуваме някакъв. Да си измислим смисъл. Това може да е в книгата на Цецото. Да, това става. Да, ще копирам някакви неща. Много черно ще стане. Фоква, не искаш да кажеш, че трябва да си измисли смисъл. Искаш ли да кръстим черната книга? И да е бяла. Ами кажи ми да си измисли смисъл. Трябва да си измислим смисъл. Добре. Но има и чисто прагматична страна на моите вярвания. Аз съм дълбоко убеден, че най-добрият начин да си живее е този, в който уважаваш хората около теб. И мислиш доброто на хората. С християнските ценности не е добре, значи това искаш да кажеш. Да го по-сложно да кажем да. Има древен гръцки философ, който казва много по-преди християните, който казва: не прави на другите това, което не искаш да ти правят на теб. Или още по-добрата формулировка: дръж се с другия така, както би искал да се държат с теб. Което е много по-семпо от християнската ценност. Виж, атеистите какво казват? Атеистите казват, не мога правиш всичко, просто да не пречиш на никой друг. Те не казват нищо, точно това е проблема. Че всъщност атеизма не казва нищо, то казва само какво не е. Исках да кажа анархистите. Анархистите искат да кажат това. Анархистите казват, че ти мога правиш каквото си искаш, само не пречиш на никой друг. Това пак е в идеята на това да правиш каквото както искаш другите съотнася. Това не е ли някакъв радикален либерализъм всъщност? Основата си, да. Да правиш каквото си искаш, стига да не пречиш на никой. Това не е ли радикален либерализъм? Както знам, анархизма води към хаос, така че явно там. На работната концепция. Да, а ти какво вярваш? Аз се чуя дали съм агностик или атеист. В смисъл, аз съм на някаква такава граница. Да, и аз го имах това доста дълго време. И не знам кога разбираш какво си като. Аз между другото не знам каква е разликата между двете, ако трябва да бъда честен, така че може да ми обясните. Доколкото аз знам, защото може да е. Да. Агностик е. Не вярваш в Бог, може да има нещо там. Не го отричаш, не но не вярваш. Да, не знаеш. Ти си на някакво средно положение, тип, да, не знам. Да. На забра, ти си знаеш. Да, нали? Не знам, да. Да, докато нали, атеиста е крайното вече, което е няма Бог. Няма Бог. Да. Аз може би съм агностик в такъв случай. То, тук въпросът е много сложен, защото в един момент въпросът е какво е Бог.
А най-добрата формулировка, която аз съм чувал, съвсем скоро слушах Ерик Фром, който говореше за Фройд и тълкуваше вярвания на Фройд, но това не е толкова важно. Той казва, че всъщност най-големите интелектуалци на миналия век тълкуват Бог като тази непознаваема тайна, за която не може дори да говорим, защото нямаме дума за нея, която реално осмисля това, което е битието. Тоест, ако приемеш, че има битие и то е добро, тази движеща сила на съществуванието и на доброто, това е Бог. Но не говорим за еволюция, не говорим просто за това да има живота, това да е битието, да е добро. И това е много... това пак като си измисли смисъл да си измислиш Бог, то е същата работа. Да. Ама е външния смисъл, по-лесно да, е. Да, ама това значи, че залагаш, че има все пак някаква сила, която, за която е важно съществуването в неговите форми и някакъв тип добруване на съществуването. Да. Това е важно за някаква сила, т.е. има нещо, което не може да го обхванем какво е. Проблема за хора като мен е, че аз не мисля, че има сила, за която добруването е важно, то просто се е случило, но най-добрият ни живот е чрез добруването. Но това не е заради сила. А заради какво? Най-практично е. Най-практично. Да. Просто... Най-не си пречим, ако стигнем, ако се върна пак. Най-добро качество живот. Да. Всъщност, лъжата, злото, Харари много хубаво говори за това. Той казва, не ни е нужна религия, нужно е просто да мислим за това, което не може да отречем, а то е страданието. Mm-hmm. Страданието е нещо реално, то не е метафизично. Не, знаеш, ти си чел много повече Харари от мен и знаеш... Между другото, много хубав подкаст на Лекс Фридман. Ще кажа, страхотен подкаст на Лекс Фридман. Препоръчваме ти го. Жесток. Да. Е, там също говори за тази идея. Да, страдания, ако можеш да живееш така, че да намалиш страданието за себе си и за хората около теб, това е един смислен живот, който не изисква Бог да се подпише под него. Защото страданието не е метафизика, то е абсолютно реално. То е най-реалното нещо. И всеки го изпитва. И всеки го изпитва, да. Няма атеист на страданието. Тоест, ако знам, че има такова нещо като страдание, нека живота ни да е посветен на това да го вкараме в възможно най-поносими, защото съвсем без него няма как. То всъщност не е ли страданието, което най-много ни тревожи като в живота ни? То ние винаги бягаме от него. То, така че затова е логично да кажеш. Ама в християнството много често, в мейнстрим християнството има обещанието, че има нещо друго. Смисъл за това. И ако ти се държиш така, ще получиш вечния живот. Даже, вероятно, второто пришествие. Ако страдаш повече, ще получиш повече вечен живот. Повече, да. Да, това също. Което е малко бартер идея, която не ми допада. Аз харесвам... После кой изгонил търговците от храма? Тук се бартеросваме. Jesus. И това е много кефи, това да го казват, ама тези американските вярващи хора, нали? Бог ти дава само тези предизвикателства, които знае, че можеш да понесеш. Така, смърт. Е, смърт. Кола те блъсне. Мерси. Да. Тъпо, знаеш кое е, че за много, много хора и много по-умни наши приятели, ако ти изкараш интелектуалната идея за Бог от живота си, т.е. че битието има смисъл, mm-hmm. че битието е добруване и е за добро като цяло, ако махнеш това от живота си, ти можеш да се отчаяш и да живееш абсолютно безмислено, да си кажеш, нищо няма смисъл, всичко е позволено, нали, както казва Достоевски, ако няма Бог, значи всичко е позволено. Сартър казва, ако няма Бог, всичко е позволено, няма Бог. Щото всичко е позволено, но това не значи да го правим. Точно. Там вече идват други механизми, които трябва да респират. Да, кое те спира? Коя е спирачката и кое ти дава смисъл? Аз мисля, че няма никакъв проблем с това ти да конструираш смисъл. Просто трябва да, тук малко по Питър съм вече, да видиш кой е най-важният смисъл от всички смисли. Да направиш иерархия на смисъла. И рано или късно в тая иерархия ти ще стигнеш до добруването на теб и на тези около теб и намаляване на страданието. Виж, ти като спомена Харари, той е нещо, което казва, и то е за религия и за пари. Всичко се корени в консенсуса. Ние ако имаме консенсус тук между като общество, че ние ще държим по този начин, това е общо прието, ние нямаме нужда от нищо друго, освен от консенсус. Да, окей, ние се обединяваме около религия, обединяваме се около това, че парите са пари, ние може. И това е най-важно. Дали е религия или е нещо друго. Ние трябва просто да стигнем ние като общество до някакъв консенсус, да, който функционираме заедно адекватно, трябва да обединяваща идея. Но идеята, неговата, в смисъл, аз между другото доста харесвам неговата начин на мислене, така че бих мога да го споделя и като моя идея, че ние ако намерим нещо, около което ние да се съгласим, дори това не е религия, ние пак мога да живеем по същия начин, все едно, че има и всички сме по някакъв начин вярващи. Тоест трябва ни история, около която да се обединим и това, което той казва, нека да апдейтваме, това и сам Харис го казва, нека да апдейтваме историите си. Религията, догмата на религията пречи на апдейтването на историята. Тоест християнството е хубава история за ценности. Нека да апдейтнем. Ама контраргумент. Ако пък всеки един пък трябва, ако всеки един момент, когато ти трябва да вземеш ежедневни решения, ти трябва да апдейтваш вярванията си, това прави пък много тегъв процес. Да. Всъщност как апдейтваш така, че всички са... Еми, да кажем... Изкуствен интелект. Нека да направим Бог изкуствен интелект. Не, по-просто е според мен. Четеш в Библията, че
содомитите, на които са basically хомосексуалисти, ще горят в ада, защото Бог не харесва содомитите. Okay. Това може да го апдейтнем като начало. Да. Гърците не са горяли в ада и пак са били доста да, да, голяма. Виж как се забавлявали готин. Гърците, между другото, за много неща са ни Make много Greece примери. Great again. Като засилим още повече туризма в Гърция. Както казва един, за всичко минус робството. За всичко минус робството. Да. Смисъл. True. Сега ще ви кажа нещо. Гледах един много интересен разговор, в който обсъждаха дали Universal Basic Income, ако се приеме в България, т.е. всеки да... Как да го обясним на български? Аз не знам какво е това, така че не ме трябва да... Това е да получаваш една и съща... Ти ме прилоси получаваш, всеки получава да. Някаква сума пари, която горе-долу би трябвало да мога да живее с нея, mm-hmm. да си покрива нуждите... 1000 лева. 1000 лева, да. За всички. Okay. Всички. Без значение какво правиш. Аха, ясно. Всеки ги има. И сега обсъждаха в един... А и оттам нататък вече ти, ако си работиш, ти взимаш допълнително отгоре. Ако искаш, да. Да, ти може да не работиш, защото ти си го получаваш. Да, да, ясно. Но... ако работиш нещо, заработиш, да. Там може да си взимаш. Обсъждаха в един подкаст, слушах дали това би било вредно за България. Не, че има такова предложение, но чисто хипотетично. И в този подкаст, който слушах, стигнаха до заключението, че е вредно, защото труда ни развива, то е творчески труд. Труда е добродетел. И не такива неща. Но аз работа, съм, работа. Аз съм много съгласен и ще ви питам и вие какво мислите, защото според мен е един такъв basic income, нали, базово заплащане, ти подсигурява за страна като нашата да не умреш от глад. Ако си на дъното на социалната добра социална стълбица, политика. Но не ти премахва всички други възможности да се развиваш. Хиляда лева няма се опреш. Няма да се опреш. Ще оцеляваш. Е, пак ще ни такова от коментар. Ти знаете ли колко взимат еди кой си? Социализъм. Нашите програмисти колко взимат. Искате социализъм. И не бе, колко взима... Ма между другото, социалните демокрации не са толкова зле. На север. По последния тест, който правих за политически компас, 100% социал-демократи излязоха. 100%? Не, смисъл че съм отговарям на социал-демократ на 100%. Да, то ти изрязва направо квадратчето, да мога да спрашиш. На средата съм за много от нещата, реално. Левея за икономиката, за икономиката левея, за другите неща, не, и за другите, смисъл, левея по теми свързани с традициите, държавното управление, нали, тия неща по някакъв начин си клоня в ляво, но не толкова, винаги е на 50 и няколко процента. Тоест, важно е все пак правителството да не се намесва в, да кажем, цените на нещата, кое колко струва и така нататък. Това са... Но... Що да не се има, то си сега се намесва, има регулации, които... Еме, да, но това са някакви много екстремни случаи. Тоест, ако ние с тебе сме търговци на кецове и аз реша да продавам кецовете на 700 лева, ти решиш да ги продаваш на 200, не би трябвало да дойде при мен държавата и да каже, защо са на 700 лева? Жиги на 190, да, не си сгрешил. Копале, това да не е Китай, аз ще ги направя 900. Да, цецо махни с твой Китай. Да. Така че това е грешно, но кажи за социал-демокрацията. А, не, просто го върна като се замислих как в скандинавските държави, често казано, работи. Не съм живял, но явно работи, поне от външна гледна точка работи то много добре. Да. Аз съм много против, между другото, да, пример с тези скандинавски държави. Ми да, аз много харесвам, да, така е. Образованието им е, нали, много често говорим за това, за социалната им система, да. И това, която е политическата система, но ние трябва да съзнаем, че те са направо, на практика са тотално различен биологичен вид от нас, защото те, генерално начинът им, по който подхождат към живота, начин на мислене, народна психологията, тя е толкова различна от нас, че ние по никакъв начин не мога да вземе копи-пейст нещата тех. Да, така е. Да. Винаги мога да вземеш добрия пример и да го пречупиш. Мисъл, затова трябва малко къл вече да тръгнеш да пречупваш нещата, така че да работи. Знаеш скандинавците от кога имат зелена политика, преди да се говори за зелена политика и sustainable начин. Значи, дърводобива е единствено sustainable в сега ще изложа Норвегия или Финландия. В цял свят се води, ти може да сечеш дървета колкото си искаш като пич и да се отопляваш и да го използваш и това е sustainable, това е green. Обаче това го няма никъде другаде по света. А това го има в представи... Знаеш, ще кажа, че е Норвегия, не знам, може да не е Норвегия, може да е Финландия. Едно там. Да, ама това е нещо, което е от 30, 40, 50 години, което преди да си говорим за. Преди да си говорим за зелена сделка и за. Преди зелена Грета политики. Да е родена много години. Да. И това е нещо, което. Не прави Грета в момента. Пътува с влак, сигурно. Да. С колело. Видях едно мема. Видяхме във Фейсбук кола и в багажника стръчат две плитки и беше нещо от сорта на. А то нали някаква дизелова кола, примерно. Нещо от този сорт, нещо, че не знам какво беше, даже на някакъв друг език надписи, не помня какво беше, ама... На норвежки. Някой отвлекал гледа общо взето и си кара дизеловата кола без проблеми. А те имат и нефт, нали? Скандинавците имат много нефт. Не съм сигурен. Не знам. Мисля, че имат газ, ама нефт. Газ или нефт? Газ предполагам. Газ имат. Много сме глупави. Не знам, газ или нефт имат скандинавците. Газ имат. Wild guess, ще видим после. Да гласуваме. Аз имам усещане, че имаха нефт. Газ трябва да имат. Абе имат. Имат неща. Мисля, независими са. Да. Защото
те и реално и Втората световна война просто казват fuck off на всички. Всъщност и това е ние не участваме. Добър аргумент дали при нас би работил, тъй като ние няма как да сме независими. Пък от друга гледна точка. Защото ние... Знаеш ли кое мен ме навежда на мисълта? Че... И нефт и газ. Годът, е, всички сме прави. Всички сме прави, браво. Е, браво, браво. Социал-демократи. Всички сме прави. Норвегия имат и нефт и газ. Да, добре, окей, Норвегия... пак всички сме прави, пак всички сме прави. Знаеш какво нямат, брат? Слънце. Fuck. Да, точно ще да кажа, представи си социал-демокрация тук, със слънцето. Добре, това, че имаме толкова много хора, които са под прага на бедността, не ни ли тласка към социал-демокрация, защото като се справиме... Както виждаме в момента, популизма ни тласка в тотално друго посока. Да, като се справиме с... Да, трябва си, за съжаление. Като се справиме с това, би трябвало тогава да мислим вече, да гледаме, да мислим за всички възможни предприемачи. Защото да. Аз продължавам да мисля, че когато говорим за социал, от социал-демократ, в това не се включват мързеливите хора, както се опитват да му убедят някои приятели често. Това се включват инвалиди, пенсионери, хора, които са в някакво неравностойно положение заради отраснали са в дом или не знам какво част от малцинствата са. Всеки може да се окаже в такова място. Да, това е социално, социално, а не, нали, има едни мързеливи хора, които не искат да работят. А как спираме мързеливите хора да не се възползват от социалните облаги? Защото много често има мързеливи хора, които взимат повече помощи, отколкото хора, които са в нужда. Това знаем много примери. Предполагам, че е до механизми. Сега не мога да ти кажа, но ако се регулира както трябва по-европейски, т.е. кандидатстваш за тия помощи, има някой социален работник, който казва: ти си младо право момче на 24 години, what the fuck you doing here? А, различно от ти си инвалид или ти си възрастен човек. Дали ти... имаш огромно семейство и не мога да се справиш. И имаш 6 деца, да, примерно, да, и 3 за 3, България. Пак е 3 е доста, за да ги изхранваш. Тоест някой, който разграничава. Няма, не е нужно, нали, на всеки да се отпускат помощи, като се вижда, че е просто мързалив пияница с бира в парка. Е такъв. Аз съм на помощ и живота е ужасен в България. Естествено, че не. Ама, защо? Но сега е така. Сега така ли? Еми, ма те помощите сега са и други, си в момента помощите са много по-малки. Тупа, помощи. Питай, да, питай майките как се оправят, майчинските какви са. Да, между... Ми, пак са повече, отколкото бяха преди. В смисъл, нали, като, защото аз като, нали, като дете, което е отраснал с един родител, нали, винаги си имал такъв тип по някакъв начин повече помощи. Ето, от училище винаги може да вземаш университета. Съгласен си, че майка ти е имала нужда от тия помощи, нали? Да, но те беха изключително малко, сега са доста по-добре. Въпросът е, че това е случай, в който има нужда от такова нещо. Ами, значи, виж сега, аз съм взимал пенсия, докато съм бил ученик. Не знам дали защото... всяко дете, което е спочинал родител, взима. Да, има го. Но аз имам малко по-висока, защото моя баща бил в системата, нали, на МВР, който взимаше някакво малко по-висока. Нали? Да. Но аз си спомням, че е било нещо в началото около 90 до 100 лева е било на месец тая помощ. Майка ми взимаше някакъв тип такава пенсия, след като баща ми почина. Довишка, между другото, сега майка ми взима, да, такава, което между другото не е много ниска даже в момента. Да, то не е днес, браво. Да, смисъл, че хубаво е, че дават, да, смисъл, дават нещо, което е. Беше 18 лева детските. Сега са нещо от сорта на 50. Ема тогава 18 лева колко са били? Точно това ще я да кажа. Парите са различни в момента. Ема, чак толкова не съм сигурен, дали 50. Ма не, може би да. Стойността на парите от преди 15 години. Банича от 1,50, са е 3 смисъл. Но примерно знам, че там сега в момента е такова, всяко второто е. Те примерно взима страшно повече, мисля, много повече и третото взима повече. Разбира се, аз не искам на някой да каже, че не тук е някаква суперяката система и майка с деца се оправя перфектно с такива помощи, но въпросът е, че има някаква, върват някакви неща то, нагоре. Знаеш ли, това според мен е само един от аспектите на социална държава. Ние говорим за някакви пари, които се раздават, но къде отива отношението, да кажем, на един град към хората в неравностойно, няма да кажа инвалидите, защото е доста обидно, хората в неравностойно положение, които се движат из него. Това пак е социална политика, т.е. ти да кажеш, трябва ни рампи. Да. Трябва да направим тротуара, не 10 метра. Да, това пак е някакво социално мислене, не е просто дораздаване на пари. Защото не е всичко. И отделно да дойде някой да помага на този човек, защото много хора имат нужда от помощ, да не може да си позволя човек да се грижи за тях. Мисля, ми трябва да се оправя. Което в много държави се случва. Да. Отпуска ти се, когато се прецени, че имаш нужда от такъв човек, той ти се осигурява. И държавата плаща за него и това трябва да е така. Или да имаме адекватни старчески домове. Нашите старчески домове са ужасни. Ужасяващо. Ужасяващо е положението. Аз наскоро гледах... частните, между другото, не са, доколкото знам, също там е подобна система. Да, смисъл това е, че дори да където отидеш с много пари, пак няма да намериш, пак е по-добре, нали? Не казваме, че... Защото, например, на Стефан Командарев в Кръг бях гледал наскоро. Жесток фильм. Да.
И предполагам, тъй като е по истинска история и дома, който показаха за стари хора там беше... Където беше Велко Кънев. Да. Не Велко Кънев, Павел Попандов. Да, и беше вързан, нали, всички бяха вързани за леглата. Да. И бяха на лампи. Това се прави, между другото. Да, знам. Прави се, да. Аз като бях в болница с баща ми, защото той имаше COVID някакъв тежък и той принес с деменции съвсем па не знае къде. Да. И пак така го държаха вързан. И аз го развързах след няколко часа, защото просто не издържах да го гледам така. Баба ми я връзваха също, като я оставихме за последно, нали, вече в най-лошото възможно състояние. Като я... То не беше старчески дом, то по-скоро беше тип хоспис. Хоспис е друг. Да. Какво значи, оставихме и ние ходихме всеки ден при нея, но в някакви моменти тя каже, връзват ме. Да. Аз казвам, баба, ма ти нещо да не се дращиш, да не правиш, такова... нали? Тя ка, не, тя не кажи и да не ме връзва на сестрата. Е, беше супер е, такова. То е еднакво, едното не е по-лошо от другото. Да, това е, бият ги, аз знам, че много ги бият. В смисъл и това е и се виждат. Са, да не обобщаваме. Да, не на всяка знаем е много случаи. Да, знаем да, много случаи, да, в които и по телевизията нещо. Има такива случаи със сигурност. Но не знам сега. Това е като пак за призванието, ако си говорим. Защо отидеш да работиш тази работа, като знаеш, че това няма да издържиш психически, да, защото те хора аз разбирам. Те взимат 700 лева заплата. Някакви стари хора, които не са им. Ти си търпиш собствения родител, нали? По същия начин аз няма да взема някой гледа баща ми, аз ще си го точно гледам, така, защото а само аз мога да му дам това, което аз знам, че мога да му дам. Така е. Ама, ти. Окей, взимаш 700 лева и те са тя, нали, трябва му да го чистиш да го така. Ама, то трябва. Сега къде е проблема? Ниските заплати или хората просто не са никакъв начин страдателни? Те са няколко неща. Точно първо, защото са ниски заплатите, демеки много лесно мога да се намери човек, който да работи, защото явно изискваните не са високи за тези ниски заплати. Да. Явно, да. Който просто иска някаква работа, ще отиде там. И другото, което се наблюдава с много сестри в болниците, сега пак генерализирам, съжалявам, за което, но някои от тях са много садистични към пациентите. Да, в смисъл, да, много са лоши, буквално лоши. И това идва там, че ти в един момент се чупиш и начинът да превъзмогнеш цялото това страдание, което виждаш около себе си, ти така си изграждаш защита, ти така ставаш садистичен към другите, за да може да запазиш себе си. Защото ако приемаш, нали, всеки пациент емоционално, нали, как е в лошо състояние. Ще откачиш. Да, точно. И това при тях е този момент на снапване, в който те самите стават лоши. Това за доктори съм го чувал. И за доктори е същото, да. Всеки казва понякога, нали, случва се нещо, влиза в болница или нещо, някой негов близък. Доктора беше много груб, доктора беше груб. Аз винаги им казвам това. Представи си, през твоята гледна точка, ти си пациента, при който доктора идва. Ти си един, ти имаш много голям проблем, ти по цял ден мислиш за твоя проблем. В неговия свят той има 150 души, които трябва да обиколи. Точно. И това е само един ден от месеца му. Ако за всеки той е супер емоционален, супер емпатичен, какво ще остане от този човек в края на месеца? Въпросът е тук. Но... Ти казваш садистично съм. Защото садизма обаче е да изпитваш удоволствие от това. Са въпрос да, малко крайно може би. Ама въпросът е дали в някакъв момент го няма. Защото по-скоро някакъв не те интересува, по-скоро как се. Не те интересува болката на другия. Е, да, не че си не безхабен, не написал. Ограничава да се от нея. Нещо такова е според мен, но според мен има и някакви тотално статистични практики. Има, със сигурност има. Е, това са все пак изключения. Но да, пак, това е по същия начин с гей парада, като някой ми каже, ма те ходят с знаменца в газа. Не, това са някакви 0, еди колко или си процента. Или там е това. Да, в смисъл не мога да кажеш, че това са всички. Това ми е любимия аргумент. Те са с знамена в газа. Еми не са. говориме за здравеопазване, да, говориме за града, говориме за прайда. Предстоят избори в София. Ти си софиянец. Кореняк. Репрезент старата част даже, не новите. Овче купел. Дари овче купел. Какво мислиш ще се случи на изборите? Имаш ли... Какво мислиш за Васил Терзиев? Това е, нали, голямата тема на деня и всичко, което се случва около него. Нали, всички дискусии. Да. Аз сега ще изляза като супер голям, много неподготвен и нямам представа в момента какво се случва. Съжалявам за което. В смисъл, наистина не съм се... Извинен си, бил си в сесия. Не съм се интересувал със сигурност, за което се извинявам, че ако прозвуча не наивно. Но той има време. В смисъл, запознат ли си с кандидата, с Васил Терзиев? Не съм. Ето, затова ще okay, да продължа. Okay. В момента все едно съм пред комисия и нямам представа за кого говорим. Значи, скипваме тази тема. Съжалявам за което. Смисъл, да, сигурност е важна тема и, например, ние сме правили, помня, като започнахме да правим подкаста още точно тогава, пак имаше избори за кмет на София. То много избори минаха от тогава. Ние за всички избори гледахме да правим нещо, което да... Не спре да уера, смисъл. Да. Разбери за какво и да речи, ако не от новините, поне разбери от някой друг, който го слушаш. Нали, това ни беше идеята. И сега, например, не съм информиран, така че... Аз винаги... Аз гласувам всеки път. И то не е по другата... Не е по причина, че всеки път знам за кого да гласувам.
Просто е хубав навик, който можеш да си изградиш. Абсолютно. И да си запазиш. Абсолютно. Тъй като много хора с някаква ти като не знаеш за какво отиваш там да подадеш, нали, не подкрепям ли го. Не, просто ти имам да си запазя навика. Това е навика да съм гражданин. Е, хубаво е да се информираш, колкото да, можеш. Да. Мисля, имам прави като съм информиран, да. И нямам представа пак, и никой не съвпада с моите възгледи. Смисъл, и съм, защото наскоро имахме доста избори, които минаха. Да. Имаше моменти, в които не се набях объркан. Да, нормално. Да, ма пак отиваш и си там. Защото аз пък наскоро. Защото ще минем и на темата за подкасти, ма гледах един подкаст на един известен бивш телевизионен журналист, в който там гостуваше един човек, който започна с... Бивш телевизионен журналист? Момента, да. И гостуваше там един човек, който е, който е автомобилен журналист, интернет. И беше идеята, че ще... Значи, започна разговора с... Значи аз не подкрепям никой, не гласувам. А, любимото, да. Обаче да кажа, това направи. Моли така не го измислите. Говориха за политика. Значи той говори за политика, този човек, час и половина. Като в начало, той се дискредитира в самото начало, казвайки, аз не подкрепям, нищо не разбирам от политика. И следващия един час говори за политика. И затова е хубаво, че ние като говорим за политика, поне знаем, че сме си направили някакъв труд. 15 минути сме седнали да прочитаме. Аз за това казвам, че не знам, защото не искам да влизам. За господин Терзиев ще ми е интересно. Аз ще кажа веднага с две думи. Имаме кандидат за кмет, Васил Терзиев, в момента най-популярният кандидат за кмет, който е ужасяващо успешен предприемач. Това е шефа на Терлик. Това е създателя на Терлик. Създателя на Терлик, който е млад, готин, успешен. Добре, че съм го забелязал някъде по-после. Много така, според мен, добре образован и много внимателен с думите си. Това, което в момента се случва, е, че стана ясно, че неговия дядо и неговия баща са били много сериозно обвързани с ДСС, Държавна сигурност. Имаше в 5 сотинки правихме някакъв финален епизод и там точно задаваха, нали, някакви хора задаваха въпроси към това. Имаше въпрос, доколко трябва миналото ни да ни... Да е свързано с нас. И я, за сега разбрах защо е бил този въпрос, защото точно беше за, нали, точно за държавна сигурност. Колко ако човек от системата, твой роднина, трябва да определя твоето бъдеще сега. И сега просто навързах нещата. Да, и получих... всъщност това, което в момента се случва, в, така, ако има някаква демократична общност в София, е едно разцепление, което е по-скоро на поколенчески принцип. Млади хора, повечето поне около мене, около нас, вероятно, казват, Васил Терзиев е супер, има много опит. Той е така технократски насочен, иска да превърне София в европейски град на всички нива. Супер кандидат. Да забравим миналото му, то не е важно, това са били дядо му и баща му. Старото дясно, по-възрастните демократи, които са изградили и формирали политическите си разбирания върху идеята да се борят срещу комунизма и държавна сигурност, и много от тях са и пострадали, казват не. Какво значи да забравим? Не трябва да забравяме нищо, защото всичко това се е случило и дядо ми и баща му са били част от тази структура и ние не можем да се правим на луди. В един момент спора започна да бъде за това дали неговата компания е направена с пари от ДС. Мисля, че това отдавна вече не важи като довод. Абсолютно 100% е дебънкнато и никой не го взима на сериозно. Но съществува един друг проблем в момента за по-възрастните седесари. Той е принципен. Те казват, ние цял живот сме против това ДС да бъде част от управлението. И дори това да е най-добрият възможен кандидат, ние никога няма да го подкрепим, защото за нас той е символ на наследник на държавна сигурност. И аз ги разбирам до някаква степен, защото това е принципен, морален избор, който те имат. Не казвам, че са прави, казвам, че ги разбирам. Извадиха друг кандидат, професор Вили Люков, който аз много уважавам, защото той пише страхотни книги, свързани с историята на социализма в България, на ДС. Има една велика книга, Стопанските лъжи на социализма, мисля, че се казваше, в която развенчава целия мит, колко сме били велики през соци, каква економика, всичко Иво Христов. 3 за 5, всичко Иво Христов на пух и прах е така, в цяла книга. И ги разбирам. И сами аз съм по-скоро имам желание да гласувам за Васил Терзиев и го слушам внимателно и виждам, че е най-добрият избор, който имаме. Но разбирам и ме притеснява това поколенческо разделение, защото когато човек се кандидатира за кмет, той иска да събере максимално количество от демократите, нали, в нашия случай, в неговия град. Един приятел ми беше казал, от всичко това той ще загуби 5%. Аз казах, ма това не е малко, защото ако си спомняш последния път разликата между Фандъкова и Майя Манолова беше много малко, много под 5%. Да. И сега въпросът е какъв кандидат ще издигнат ГЕРБ.
и до каква степен компетентността и тая обраност на Васил Терзиев, която аз виждам на моменти малко като несигурност ми се струва, честно казано, доколко тя ще е качество или ще е минус. Защото не съм сигурен дали в един дебат с много по-подготвен кандидат, който идва с бекграунд, примерно Георги Георгиев, дали той ще може да издържи. Както и Вили Лилков, който също е много подготвен. Да, но той според мен не е в... Оказва се, че е подготвен много и по общинските въпроси. Не, подготвен въпрос, че не е в преварата. Не мисля, че ще бъде, да. Не. Но ситуацията е доста сложна и така, повечето хора около мен и аз самия сме убедени, че по-скоро това е кандидата, това е, за който е, трябва да гласуваме. Но не съм много сигурен дали ще издържи на всички атаки. И това, че загуби голяма част от възрастните демократи в София, е казус. А те не са проблем. Малко пак. Не са малко. И не са глупави хора. Да. Не са някакви идиоти. Това са много умни хора, които казват: не, не, принципите ми определят начина ми на живот. Вие искате да предам принципите си за какво? За следващите няколко години да съм. Да. Да. Сега, зад него има много сериозни хора, нали? Борис Бонев, целият общински съвет, който готвят много сериозни екипи, които със сигурност ще застанат зад кандидата си в решения. Но положението не е много добро, да ти кажа честно. Всички сме само за завършено мнение, че толкова управление на ГЕРБ в София вече стига. Нали? Това мисля, че всички сме наясно. Тоест, не искаме да се... Борим се за нещо в държавата, изведнъж София си обаче си е... Да, не искаме да се дъни това нещо. Нали? Никой, поне аз не познавам някой, който е, как искам още и мандат на ГЕРБ в София. Фандъкова, аз да ти кажа, аз съм далече от лични оценки. Аз съм работил с Фандъкова и с хора около нея по културни проекти и не мога да кажа нищо лошо за нея. Направиха ми много добро впечатление и Фандъкова, и Малина Едрева. Пак казвам, работили сме културни проекти. И не трябва това да е лично, защото това е много ниска топка. Но да кажем, че ГЕРБ като политики и като контакти не искаме в общината. Искаме нещо ново и различно, иновативно. Ако може млад предприемач, супер. Но тия въпроси седят във въздуха. То малко става обаче като местната схема. В смисъл, че в провинцията. Горе-долу това става. Успешен човек от града. Много често, примерно, решава да прави политическа кариера и става кмет. Това е готино. Защото за София единствено не мога да се случи това нещо. Интересни въпроси, които задават възрастни хора от дясното. Възрастни хора, колкото позвучи, но така. По-мъдри хора от нас, които казват: представете си, че утре има кандидат кметски избори в Берлин. И най-технократският млад демократичен кандидат на местните реформаторски сили се окаже, че дядо му е бил шеф на Аушвиц. Окей. Какво правим? Да, нали? Да. И всеки казва: не, няма как този човек да спечели в Берлин. Това е много интересно. Не казвам нищо. Да, просто но, казвам, като хипотетичен случай. Ама като говорихме, говорихме за Мелони, тя нали се доказва там, че има много силни фашистски връзки в Руднински. Да. Ама тя си е премиер. Да. Явно там не е било проблем. Там не е... Но Мелони си е кандидат на националистическата партия, която си спечели изборите. Факт, тоест там няма скрито-покрито някакво нещо. Да, така е, ман. Докато тук казваме, демократите издигат човек, който е с ДСМ минало. И някои хора казват: да забравим за миналото, да погледнем към бъдещето. Make sense to me. Но други хора казват: чакайте. Какво значи да забравим за миналото? Миналото е още тук. Всъщност, може би това е малко по-добрия вариант, тъй като имам пример с, например, лагера в Белене, който сме имали. Да. А има една надзирателка с фамилия Рашкина, не помня първото име както е. Чувал съм за нея. Да, която е била изключително жесток и садистичен човек, защото и аз съм чел история, мен е доста страшно. И наскоро, приятел, като ми беше там на антропологичен лагер имаха в Белене, и се запознава с нейния племенник, който държи хотели там, да. Рашкин. И много е интересно как той не знае много от историята за леля си, тъй като просто явно е било скрито в семейството ми, той се притеснява да... Не, че не знае, но не го говори открито, в смисъл, той се притеснява от фамилията си, от тази гледна точка. И отделно нещо друго, което приятелът ми каза, че в самото Белене не се говори за този лагер. В смисъл, има едно изключително, като нали, всички са съгласни, че не трябва да се говори за това. Да. И ако питаш хората, няма какво. Така че според мен е по-добре да коментираме такива неща, да излизат наяве от тази гледна точка. Сега, дори да има недоволни, дори това да наруши нали, възможностите на, да кажем, най-добрия кандидат, който имаме. Въпреки това, за мен е по-добре да има дискусия по тази тема. Тъй като този другия вариант, в който ти се срамуваш от фамилията си, в семейството и това е било крито и ти нали, не знаеш много за историята на семейството, защото просто за тебе това ще се сипа според мен, ако разбереш, че имаш така връзка с такъв човек и отделно, че в самият град хората не говорят за това, това е по-лошо да криеме. По същия начин нямаме един проблем, който винаги е било, защо нямаме музей на социализма.
Ето, много добър. Между другото, едно от решенията, с които Васил Терзиев може да се спаси от цялото обвинение за семейството му и за рода му, е да превърне в приоритет в програмата си преместването на Моча, музея на социализма, преименуване на някои улици. Да, да. Това са някакви неща, с които ти можеш да кажеш: ето бе, не съм без комунизма, е, оставете ме на мира, бе. Аз съм бил дете, аз съм бил супер млад, не мога да отговарям за на дядо ми живота, оставете ме на мира. Не съм агент Мини Буда. Да, не съм внедрен, не съм руски там човек. Много хора, между другото, казват: ей, гледай, сега демократичната общност, колко години си затваряте очите за Бойко Борисов, затваряте си очите за един куп стари ДС агенти и изведнъж ревнахте за внука. Това е безумно за мен. Някакви хора си щъкат из българската политика, които са толкова ясни агенти. Ма ти го стеш Доган, Борисов. Боже господи. И те са ами да, това е парламент. Бойко Борисов за демокрация. Атлантическите сили. Брат, това буквално охранителя на Тодор Живков. Мисъл буквално. Той е 0-100 смисъл. Той не сте не успял. Мама, ама е саксесор. Да, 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 абсолютно саксесор. Но не, внук, а неговия син, а правнука ще го гоним ли и него за нещо? А той баща му ги си имали са връзките? Имаше нещо и с баща му, да. Ама той е било такова. Ама това въпрос е сад. Той с тия пари се е изучил. За принципа, да, той е бил това семейство, това влияние е било. Те куфърчета, той е видял всичко като следата на парите. Следата на парите, ако не беха тия куфърчета, нямаше да има телерик. Нямаше да има телерик. Което са... Излязоха някакви неща за някакъв апартамент, който е купил на някаква ниска стойност, от биво извадиха, но не съм много сигурен доколко това е така и доколко не. Те те първа най-вероятно много компромати ще вадят. Някой за преобърнали внимание за апартамента на сина на Цончо? Аз да, видях. Не обърнали внимание на това нещо? Никой, обаче за един човек млад. И не дейте да ни плюете за Цончо. Шато за Цончо. Да не ни плюете за Цончо. Цончо ми е любимия политик в момента. Що? Защото е производител на мемета. Един приятел... хората не го осъзнават. Хората не го осъзнават. Един приятел, знаеш как му вика? Змял чиларка. Не, той няма, той е черви лучиларка, но това е... Добре, ама виж сега, настройваме някакви хора, които примерно смятат, че Цончо е готин пич. Знаеш, кой беше любимото? А ние дори не го познаваме. Може път Цончо наистина да е готин пич. Може да е готин пич. Страхотно, аз мисля си пия ракета с него. Сигурно за това е идеал. Аз пак ще кажа моята... Мога да го кажа. Разрешаваш ми да кажа, моя любим националист остава Волен Сидеров. Волен Сидеров, стига става Волен Сидеров. Защото Волен е най-цветния, най-креативния и според мен най-интелигентния от всички фашаги. Еми, човека е бил главен редактор на Демокрация на време. Оня ден му гледах в някакво предаване по нова телевизия, бяха направили по нова нюз. Познаваш ли нова пиар на... Трябва му стана... Call me, baby. Имам фаст трак, значи вече. Гледах спомените, значи направили са в нова нюз, имаше едно предаване, забрай как се казваше, водещия, един нацепен такъв се набява. Нова коса. Да, има там един много сериозен водещ и беше направил един 40-минутен разговор с Волен Сидоров за миналото. Okay. И Волен Сидоров разказваше всичко от сините среди, значи като е ходил да се вижда с Желю Желев. Той е бил част от демократичната общност. Разделението, нали, най-радикалните сили на сините, като се отделят, като правят палатковия лагер, като става главен редактор на Демокрация. Със сигурност Волен е опортюнист за мен. Но това е човек, който идва от среди на много интересни сини интелектуалци. Не може да го сравняваме нито с Копейкин, нито с Цончо. И е много по-така култов за мен. И останал до сега е останал в средите. За мен той трябва да не се занимава с политика. Да. Защото всяко видео, е наскоро в нашата група имаше едно видео на някаква в някаква кръчма и се пее някаква песен за... Какво беше? Гледали го това? В групата някой пусна видео с едни знамена и е нещо като такова, като предизборно нещо за Волен. Не знам за какво е точно. Български и руски знамена и се пее една песен такава ненародна. Тип естрадна, написана за този случай. Т.е. заедно ние можем за България. И всички са така хванали се за ръце и веят знамена. А Волен танцува по много як начин. Той е боен танц. Значи той прави... Тоест, той танцува, но нанася удари от крафт мага, което беше впечатляващо, защото това показва, че количеството ракия, която е изпито през тая вечер, е било много сериозно. Но виж колко култов и интересен човек. И аз, пак да кажа, слушал съм интервюто с Волен, смятам, че той е много интелигентен и начетен, просто е популист.
Няма ли проблема, проблема с това, че при нас всичките ри са популисти, всички партии са популисти. В смисъл всички партии са популисти. Това е нещо още такова. Дали всички са популисти? Ами мисля, че това се случи. Фактически. Дай ми пример. Не знам, чуй се, обмислям. Да, аз това се чува, защото аз съм останал с впечатлението, че основният проблем в политиката е, че всичко е популизъм. Добре, примерно как ДБ са популисти? Ето ти въпрос. ДБ са популисти. Христо Иванов, за кое е популист? За примерно, ето ти, да, кажи. Между другото, много интересно нещо в... Аз се сетих. Аз се сетих нещо от... Техна не програма, това, което е основната им. Основният им текст. Така. Как се казваше това? Имаше дума за това. Учредителен протокол. Не, основните неща, които ще обещават. Другари от Сънов. Основните неща, които обещават, че ще направят, което може да се види на всеки сайт на партия. Предизборна програма. Да, нещо такова. Имаше, че ще върнат казармата. За ДБ? Да, беше в ДБ. Кажи честно. Да. Ужас. И това сега, да не е пример за популизм. Сме ходили през тия години и ще отидем. Това, което мисля, че се сетихме едновременно с теб, е по-скоро Росенец и каза се. Окей, за Росенец. Да, тогава беше чисто популизъм. Ставаме популярни анти-ДПС и направо завладяваме на брудаш Росенец. Да. Сега преговаряме с Пеевски и сме... Сега, обаче... Има много тримимчета с Пеевски, между другото. Да, обаче тук съществува въпроса, всъщност политиката какво е? Политиката и демокрацията, не е ли точно това? За да постигнем цели, които всички смятаме, че са важни, дори да се наложи да търгуваме с злото и с някой, който не харесваме и смятаме, че е измамник. Тоест, целта не е ли по-високо от нашите отношения и нашите харесвания и нехаресвания. Това е вярно, че не трябва да е черно и бяло, че има сива зона в нещата. Да, за как. Политика специално. Да. Това не е етика. Тоест, ние не може да се опираме на някакви... Моралисти, окей. Може да оценяваме целите, но не средствата, чрез които тия цели са постигнати, освен ако не са незаконни. С тая скоба. Сега, не искам да ставам адвокат на ДБ. Има много неща, които според мен бъркат непрекъснато. И това в момента, което се случва на фона на всичко, което беше с Росенец и всички се изкефихме и гледахме тогава, това е доста безумно в момента. Да. Сега, за продължаваме промяната, със сигурност има популизъм доста. Там няма какво да кажем. Но отново съществува следния казус. Има ли политика, в която да няма доза популизъм? Дали не е част от политиката? Дали не е част от политиката като идея? Нещо. Да. Той проблема, нали, с продължаване на промяната беше, като се коалираха там с ГЕРБ, че ще загубят много избиратели. Да. Е, даде, ма трябва да оцелят някакси. Аз не мисля, че оцеляването беше мотивацията. Ма, според тебе, защото според мен беше основно това, че трябва да се коалират, за да има правителство и те да са част от това правителство. За да има правителство, да, но оцеляването... Да, гледна точка да оцелят. За мен оцеляването беше по-скоро за ГЕРБ. Mm-hmm. Те оцеляха. Те останаха още. И те се изпраха. Ако погледнем исторически кой се... Ни памет, често исторически кой се е коалирал с ГЕРБ, няма оцелял след като се е коалирал с ГЕРБ. Може да погледнем последните 15 години. 10, айде. Мечешката прегръдка. Да, там става коалиция, чао, айде. Според мен Бойко е най-големият оцеляваш с българската политика последните 20 години. Това е човек, който си подаваше отставката. Сваляха го, арестуваха го, плюха го, протести. Ама снимков материал, всякакви доказателства. Всичко, значи, всичко. Аудиозаписи. Изумителното е как този човек все още е в политиката и вчера гледах по новините, бяха застанали Кирил Петков, Христо Иванов в средата и Бойко. Трите глави, сега тук е бюджет. И аз гледам и напросто... Името е... Живеем, ако някой ти беше казал преди 3 години, че това ще са един до друг, е така и ще говоря за бюджет, ще ли я повярваш? Не. Това беше, мемето беше, не. Когато три приятелите се съберете да решите къде ще ходите на море, това да. И те всички... А те са много са готини тримата, защото са много различни, нямат нищо общо. Спресли си Кирил Петков, Христо Иванов в средата и Бойко. Нали, двата антипода, Кирил Петков и Бойко, и Христо Иванов в средата балансира. Да, който преди е бил в ГЕРБ, сега в момента някой. Вижте, да внимаваме кой какво казва в момента, защото не е много сигурно. Иски се кашли такъв, защото сигурно много пуши човек, какво пуши му главата. Ето от стрес худоба. Сега въпросът е по-скоро дали политически тая цена, която се плаща за тази сглобка или там както ти казват, дали наистина е тази цена си струва. Защото от една страна ни плащат с възраждане на станах първа политическа сила. Аз не вярвам, че това може да се случи. Да, но не. От друга страна ни плащат с Румен Радев и служебния кабинет. Да. Не знам. Аз се кефа, че имаме правителство. Мисля, че това е много по-важно в тази ситуация на война. Да, имаме... Small victories. Да, защото изборите в момента ще покажат само едно и също.
всички избори в момента... Последните два избора за парламент... същото. Да, смисъл, те бяха същите, те почти бяха същите. Така че по-скоро целта над средствата, в този случай е по-добрата стратегия за мен. Не знам вие какво. Добре, ние си говорим за това разделение, което има в обществото. Не стана ли... Окей, обединиха се силите, добрите излите и грозните. Дето протестирахме там. Да, и сега добре, избаш, добре, обаче... лоши излия. Да. А, буквално. Да. Киро Петков е добрия, Христо е, трябва да е лошия, лошия излия. И Бойко е злия. Да. Но въпросът е, че те са хубаво се обединиха, обаче обществото се раздели много повече. Аз забелязвам много повече омраза. Е, ние срещу вие в обществото от последните 3-4 месеца. Не съм много сигурен. Повечето хора... Или аз обръщам повече внимание на това, но имам чувство, че... Обичетеш повече Facebook коментари, не знам. Да, бе, сме нещо такова правя. По последни проучвания гледах проучване, че по-голямата част от българите не искат избори в момента. Повечето хора са такива супер. Ама, не, то виж какво парадокс... нещо има. Ама дръжте той парадокса, нещата. Парадокс е, не одобрявам тоя, обаче не искам избори, обаче не съм доволен от правителството. Ама хазарта го каза най-добре, бе, брат. Няма пържола в ресторанта. Няма да ядем пържоли. Има боб и таратор, това ще ядем. Просто сме в този ресторант в момента. Ево на Исус, защото той го каза. Вие искате пържоли, ма вие сте тук в нея, има боб и таратор, хляб, салата с зелен. Какви? Къде са пържолите? Съгласен съм си, че това е много, много мъдро. Да работим с това, не, което имаме. По-добре защото... да има нещо. Но проблема е, че има една нитоност. Той е не крие нека е там една пържола, която не ни я дава. Или къща в Барселона. То нали го има това вече? То, па, го има. То не е скрито това вече. Добре, дай като сме се разваляли за такива неща. Задай те питам защо, ето примерно ти си тръгнал в тая така медийна среда като един подкастър. И си от доста време, в смисъл ние следим вашата кариера от много време. Да. Откакто бяхте деца. Откакто бяхте се вълнувахме, че... Откакто бяхте деца. Ясно, че бяхме деца. Имаше някаква вълна, която нали, подкастите тръгваха, но твоята мотивация лично, защото това беше даже в една началото на вълната. Още нямаше толкова много подкасти. Вие започнете да правите. Ти продължи толкова време Ти продължи вече години с това нещо. Каква ти е мотивацията да започнеш, каква ти е мотивацията да се в това начинание с подкастите? Очевидно ти е интересно. Мотивацията е много по-топ от причината продължа, но ще почнем от мотивацията. Да. Първи курс е, там разделих се с приятелката ми. Уши заминавам в Виена, но няма заминавам в крайна сметка. Как ще остана? Изкарчи всичките пари да си направя студио. И за студиото. А, ти имаш. Чакай, една секунда. Разказвам. Може ми трябва да отваря. Опа! Нямаш аз казах в началото. Нямате ли ръпна маса нещо? Абе, за маса. Микрофона искаш. Колега, много си примитивен колега. На здраве. На здраве, живи, здраве да сте. На здраве, батко. На здраве да сте, да. Виж какво се случва. Аз разменихме се. Да, услугата. Така, да. И. Това е дори по-добро. Господин Хопс. Господин Хопс. Смаш. American Pale Ale. Аз не знам какво е American Pale Ale, между другото. Нямам не знам какво е на ново вкусно. Дим, ако изпиете по още една така различна бира, може и да... Ще трябва да си вземем твърдо. Вече го искам. Да, то днеска поне е по-хладно, иначе на топло не върви. Да, завиям. И така да ще заминавам, но не направих си студио, нали? Един приятел тогава много се беше запалил по Джо Роган. Той беше един пак от нашия подкаст. Чъки. Да. Мерси за идеята да направим подкаст, защото той беше инициатор. Той каза, хайде да направим подкаст. Това, коя година е това? Горе-долу. Значи аз съм бил точно първи курс. Съм приключвал 2019. 20-та може би, 19-та okay. Или 20-та някъде. Okay. 19-та мисля. 19-та трябва да е, да, защото сега вече почна да 19-та е било. И той беше, хайде да направим подкаст. И аз толкова бях, така дупка бях живот, всички съм някакво харе. Буквално не знаех какво друго да правя. Пак всичко тръгва от бащицата Роган. Да, точно, точно. И нали, първите ни подкасти бяха някакви много смешни. Там един приятел беше пуснат от колонка през Дискорд, па ние на един микрофон и сме насочили микрофона ем към нас, ем към колонката. Така се чува смисъл. Ама тогава как се казвахте? 90's Kids почти. Това беше първия 90's. Да, защото на мене профил в SoundCloud, където качвах инструментали, битове и така нататък, беше 90's Last Kid и той каза, значи се казваме 90's Kid. Яко име. Ми да, супер. Смени го. Да. Мерси. Де даже ми беше решернал един ремикс. Що не правите повече ремикс контести на песни? Имаше да беше направил един ремикс. О, приятел, аз съм почти пенсиониран. Главата на... Що за въпрос? Имаш толкова голяма дискография. Пусти някой вокал. Страх ме. Аз много подбирам битовете и да ти кажа честно, малко така, като съм избрал бита, на който съм писал, много не искам да го ремиксират. А, не искаш да го слушаш после ремиксирано? Не, се доверявам много на ремиксите. Беше поделил моето и тогава беше хайлайт за... Да, то беше яко, да. Факт. И, така де. И нали, почнахме, събрахме се после още няколко човека, защото един имаше камера. Кой какво ти има? Кой какво ти има носи той? Беше само оператор, но после остана.
Саши, мерси отново, че остана. Ти какво имаш камера? Участваш в подкаста, водиш си вече. Аз какво мога? Правя аудио, значи оставаш. Ти какво ще правиш ресърш? Ще ми хубаво, ти ще правиш ресърш. И това започна много такова. В гаража ми снимахме дълго време. После... И те ви изгониха оттам, нали? Не, да, имаш под найем. Да, под найем. За което точно не са ми простили, въпреки че подкаста не беше рентабилен, а това бе, това е рентабилно. Важно е подкастът са рентабилни, Patreon. И после бяхме в хола на оператора, който днеска не дойде. Ние там снимахме. Да, точно там беше. Там. Поздрави за тоя пич. Комшо. Комшо. За това беше много як. Да, там беше як. Още е як пич, но като ви гостувахме, ние беше супер. Да, да. И сега, нали, после си наехме място, в което снимаме, но през цялото време, което ме е държало в това да правя подкаст, и от една страна, че ми е приятно да водя или да участвам в такива неща. В смисъл, разговорите с други хора пред камера, с камера, без камера, то на един етап, нали, забравя, че има камера. Абсолютно, такова, да. И другото, което е, много обичам да се занимавам с звук, което означава, че винаги е гъдал да го направиш да звучи яко. В смисъл, ако сравниш началото, какво съм правил да звучи от траш, ама тогава за мен е било, аз толкова си мога и за мен кажа, да е супер. Ние много сме ви харесвали вас винаги във всичките ви трансформации и заглавия, защото някакси от всички български подкасти, много сме си говорили с Цеци, че вие правите нещата много сходно с нас като вкус и усещане за това какво... Сега, един подкаст може да е всичко. Това всички сме съгласни, но начина, по който вие много леко чупите разговори, говорите за сериозни неща с много лек тон, с много намигване, с много непринуденост, на нас винаги много ни е харесвал, да. И винаги сме смятали, че го правите както трябва да бъде. Ако има такова нещо, като трябва да бъде. Да. И мен много ме кефеше това, че са, особено когато почнете, всичките бяха много малки. Да. И много често как някакви много яки глупости, обаче готини глупости, които са... Да, смисъл, ама забавляваш от това искрено от тези хора. Което е част от нашото веро от самото начало. Не, защото си тъп, защото просто си говориш. Да, си говориш, си малък. Да, това винаги е било целта за мен, като седнеш да е разговор, с едно ще седнем на кафе или някъде у вас на гости и така ще си лафим. Където не се страхуваш да кажеш нещо и не си мислиш, о, сега ме гледат някакви хора. Аз не знам нищо за политика, ще си мълча, например. Да, да. Не си мълчах, Ей, видели. Саша, видели то. Кумонов е топ. Добре, а въпроса, който... Всичките сте, да, имаш и момент, който всички са Александър там. Да, имам... Да. Значи имам... имахме един, двама, трима на един момент в подкаста. Да. Сега с 500 тинки още един Александър, да, който познавам. Станаха 5. Да, и затова всички са по фамилия. В смисъл, на нас е по-лесно всички тия да са по фамилия, защото като кажеш Александър, Саша или някой си. Да, няма шанса да объркаш. А и някак си е по-професионално да сте по фамилия. Малко е по-тежко такова, нали. Въпреки че при нас би било странно, ако почнем да си говорим на Милчев и Цанов. Цанов ще заблуди доста. Какво мислиш за България, Цанов? Тежък въпрос на вас. А какво стана с 19 Kids? Много хора, защо се сега в момента сте бар логика? Бар лог. По бар принцип е общото, а бар лойка е поредицата, защото звучи готино, нали, бархем, бархем има някаква лойка или няма лойка. Да, ти си ще сложим линк към новия ви YouTube канал под това видео. Ще ни платите по-късно. Да, той е същия прекръстен, няма страшно. Аз мислих, че е нов канал. Не, същия канал. Как ще губим 300 сабскрайбера, да почнахме 400, дето имахме. Защо сменихте схемата? Екипа много се намаля. Аз мисля, имахме 50% намаление. От 6 човека станахме 3. Вие голям екип имат. Виж, нашия малки не намалява. Да, това е хубаво. Между другото, много е малко, няма как намалеш, ще свърши. Много по-лесно се работи с малко в брой хора. И това като го осъзнаеш на един етап, е хубава реализация. И просто намаляхме много, сменихме мястото, искахме ново начало, защото се надявахме да сме по-постоянни, което пак не сме доста постоянни. Аз това, което се възхищавам много на подкасти като ваше, е, че е постоянство, всяка седмица, че трябва, ще излезе епизод. Смисъл, ясно ти е. И това е най-трудното също. Не е толкова трудно да седнеш да правиш подкаст, защото го правим, аз правя и други подкасти и го виждам там. Да. Не е тегаво. Въпрос е да си постоянен всеки. По същия начин 5 стотинки, между другото, 4 сезона. Е, преди единствения път, когато епизод се забавил, беше тоя сезон и беше с един ден, в смисъл за тия 4. Демек 4 години нямаш забавен епизод. Аз съм ви гостувал, беше супер. Да, да. Това е просто с друга таргет аудитория, по-възрастна. Затова съм ви гостувал. Вече само на такива. Ти беше в средата, ти беше по средата между вето. Ти е преход между поколението. Да. И за мен това винаги било много трудно и се надявах да постигнем постоянство и в момента, за жалост, още не мога да постигнем постоянство. И това може би е най-трудното нещо. Което... Но няма бифове някакви в екипа ви от 19 Kids, няма някакви драми? Не, бифове има хора, които... Знаеш какво, Вадим е кирливите риси. Служи ги на маса. Значи той урлино тук човка от около 10 минути да търпикаеш. Има хора, които не харесват Комшо. Просто защото Комшо беше доста несериозен нашия оператор. Да. И бавеше подкасти. За протокол, аз не харесвам несериозни оператори, само да ти кажа. Да, знам.
Въпреки че аз много обичам да работя с него, защото пък останалата част от нещата и сега в момента е много по-сериозен, така че ако някой търси сваден фотограф или нещо друго. И... А пък когато не му плащат на човека, смисъл може да си бъде колкото иска несериозен. По принцип не му плащат, но все пак всички го правим за идеята, така че е хубаво да сме точни, нали? Като да дойдеш на време. Да. Така, така. И така, например, това беше един биф. И затова... Това е проблем. Това беше и причина, че се преместихме от тях, защото... Е, ти бяхте в хол, извинявай. Нямаше го 2 месеца. И не мога да се свържим с него нито по телефон. Приятелите му на нас ни звънят да ни питат той къде е. Да, и нали във Facebook. Red flags all over. Почнахме се баваме, пускаме такова постер wanted с неговото лице, някой виждал ли го и някакви такива. Защото наистина го нямаше 2 месеца. Къде е бил? Не разбрах му. Още не знам. Ком ще мога ми кажеш, смисъл вече виж ли те. Смисъл, не сте го обсъждали. Не, аз съм го питал. Чичи, защото така ни обръщам. Да. Чичи, къде беше? Е тук по работа. По работа. Може би има някакъв житейски според мен, момент. Според мен има житейски момент и затова не обичам да чувъркам много натам. Мисля, да, аз така го разбирам. Така, така. И съм го приял това, че явно се е случило нещо. Да, хубаво, има такива моменти. Да. И наистина, като усещаш, човека не е... Виждам, че няко... Няма да, какво да разкаже. Да, точно, точно. Да. И бях някакво окей. Това беше. Въпреки че ако някой от тия двамата изчезна за 2 месеца, ще имаме много разговори, повярвай ми. Няма да мине със себе, брат, имах работа. Кога? И това беше едно. Другото беше, имахме Дилян, който в момента сигурно е Петрия ни гледа. Нямам се Дилян да ни гледа. Ще отидем на театър. Даже има въпрос. Сигурно има въпрос, да. Ще отидем на театър, обещавам ти, Дилян. Дидо ни е гостувал, Дидо е уникална личност, която просто е. Той е много интересно почна при нас. Той... Важна част на нашото Patreon community, защото Дидо е така. Да, активен. Се се кана да се включи, се не се включи. Заповядай. Мога го направя вече. Добре, мисля, че е крайно. Е, защото вече си гостува. Да, вече може... е тъпо некога. Да. ние така ги викаме. Между другото, как ги събираме? Знаеш, че Дани Ненчев, между другото, е Patreon, който ние говорихме, правихме началния анонс и той си отвори телефона. Докато беше в ефир. И така ние му знаем първи въпрос. Не, че съм невъзпитан, просто се събскребна за вашия Patreon току-що. Но му стана неудобно. Но Дани, просто искаше да стане част от Patreon-ите. Това е много мило. Той идва от институция, той идва от БНР, от сериозни медии. Не, удобно, просто го направи, защото... Да. Замазвам, за да не изглежда като да се потупваме по рамото, затова го казвам. Беше яко просто от негова страна, не от наша. Това част е доста голямо признание, особено в началото. Да, така е, така е. Добре дошъл си. Благодаря, ще се включи. Пропусна. Дидо идва. Дидо пази се. Дидо разцепва. Да. Тоест, вие продължавате напред. Има ли разлика в формата Барлок от формата 19 Skits? Защото по това, което съм гледал, няма много. Няма разлика. Да. Освен, че смятахме да имаме повече различни рубрики, имахме една рубрика, която беше Смех в събота, която беше изключително просташки хумор. Смех в събота. Да, много проста. И го снимахме винаги в друг ден, освен събота. Излизаше друг ден, освен събота, но все пак беше Смех в събота, защото името беше готино. И там беше много просташки хумор и дали са има идея да го възродим, дали са не знам, те повечето са на морето сега и не знам дали. Защото мисля, Смех в събота са още няколко човека. Колко души сте изцяло това мероприятие? Цялото тази кооперация. Барлок, тази кооперация. Този консорциум. Да. 6-7-8, не знам. Сега като правихме... 6-7-8, не знам. Като правихме ремонта, много хора се включиха от тези, които често идват в студиото да запиваме дори някакви такива неща, което основно се случваше. Нали? Защото... Тоест подкасти се случват между запиванките. Ами, по някаква причина запиването са по-постоянно от подкастите, което е тъжно. Просто пускайте камерите. Защо не пускате камерите? Вие сте уникални. Аз съм ви супер голям фен и много се кефа, защото вие някакси се смеете в лицето на целия напън последните няколко години. Всички наблюдаваме как като станаха популярни подкастите и в момента има един такъв голям напън. Всеки да прави подкаст, всеки да е супер професионален, всеки да е супер стриктен. И сега, това е нашия подкаст, добър вечер. А вие толкова леко и естествено правите нещата, което, не знам, мисля, че е за уважение. Благодаря. Аз съм съгласен, защото сега, нали, студиото го даваме и под найем. Ние го ремонтирахме, много благодаря на всички, които помогнаха за ремонта. И сега го даваме под найем и точно сега идват много фирми, между другото. Къде се намира студиото? Опалченска и Пиротска кръстовище. Ето било имена. Централно място. Да, идеално. Това е много важно. И точно идват много фирми, които... Това е подкастът на еди коя си фирма. Не знам, го е модерно фирма. Да. Това е хубаво. Всичко е супер дървено. Аз много се радвам, че фанахме вълната да идват при нас, защото... Браво на вас. Явно това е в момента, че фирмите гледат все повече да са... Нали, това е като имаш едни мимчета, окей бранд, нали, като някой бранд после мимче. Да. В момента това е същия начин. В смисъл, този подкаст е дървен, те стоят е така и са... Ама знаеш кое е хитрото? Един недървен и искрен подкаст с приятели, които се събират да си пият, се издържа от дървените корпоративни подкасти. Това е хитро, да. Респект за вас, защото това е много яко. Това е супер.
Проблемът е, че те се откажат, нали, аз като човек отдавна в бизнеса с подкасти, те пък много бързо, нали, идват и си отиват, защото това е фаща трена, но то не става. Правим пет епизода. Нямаме гледане. Защо не става? Защо не е подкаст? Защо не ни гледат? Нали, винаги е много странно за, за много тия брандове, но живи и здрави да са. А пък има работа. В това море от подкасти вече, то трудно нещо. Когато ние се появихме 2018 година, имаше сигурно 10 подкаста в България. Плюс-минус. Да. То ние 2019, като се появихме, нямаше много повече. Да. Да. Сега всеки, спомням си, когато ни гостува в на кривата на щастието Иво Иванов, като ни гостува, и той каза, в момента в щатите всеки мой приятел, той, нали, живее в Америка, всеки мой приятел има подкаст. Буквално всеки мой приятел. Каза, че и той има подкаст. И той има подкаст. Събира с някакви приятели там в някакъв бар с кърка. Кърка, си лафат. Да, и той ще видите как в България в един момент всеки ще има подкаст. И то лека по лека. Ама то като в неновините имаше 4 човека в България, няма, няма подкаст, подкаст, шок. Да. Да, кой няма подкаст вече. Кои 4 нямат. Много интересно. Виж сега, това е готино. Нека да има неща, нека да има съдържание. В крайна сметка нашата теза винаги е била тази. Един подкаст не се прави от гостите, а от домакините. Да. И ако домакините са искрени, интересни, заявяват позициите си, са личности, които искаш наистина да, да гледаш, ма не такова мотивационно, нека път да им кажеш много си тъпчика за това, брат. Дори но да са честни. Окей, да противоречиш с тях, с гостите си. Това, ти, ти заради това гледаш. И това е била нашата идея винаги. И доколкото виждам и вашата, защото вие сте много ярки, имате позиции, не ви е страх да си, да си кажете неща. Мечтал съм си у нас, бе. Знаеш какво беше? Сега се сещам, бях при тях в 500. В смисъл не в подкаста, бях в тяхната, как се води, канал 4 се води. Канал 4 беше, канал 4, да, това е цялата... по, по проект вече канал 4 върви. Да, защото не знам точно как се разделяте. Да, да, ти беше там на, да говориш. Да, някакво обучение общо взето, да. И беше много забавно, защото... Обучи ли ги, колега? Той излез. Паднали сте на сериозен преподавател. Имаше една госпожа от, от радиото. О, да. Това е, което е много готино. Това е радио от Милена. Това е Пловди, едно, Катра FM, Пловдиско радио. Да. Да, Милена Чакандракова. Или... Катра като 4 на френски. Нямам представа. Аз, аз издам просто фамилията, винаги е много забавна, че Чакандракова, Чакачева, Чакракова. Това е 4 на френски. Андиот Катра. Фил, може да броим поне след 5 години. Това е нещо ново, яко. За жената беше много яка, много интелигентна, много яки неща каза, обаче аз осъзнавам, че аз това, което аз си мисля да им кажа, то е тотално в... Да, на мен беше много забавно колко противоположни неща Цецо казва от един човек от радиото. Добре, да, да. Добре дошли в хаоса. Да, не, да, аз какво показа, почна, защото аз седа и тази жена говори някакви неща. Почва ми стане удобно, като знам аз какво ще почна да говоря след това. Защото тя е уважаван журналист, очевидно, смисъл, знае много неща. И аз, аз съм Цецо от 2200 подкаст и съм дошъл тук нещо, за да развала дисциплината. Нещо такова казах. Да. Да разрешат, тя е всичко дисциплинирано. На пета минута трябва да случи това. Тя буквално по минути ти разграфи, кога трябва ти е интрото, ма както е в радио, смисъл, когато се води радио продаване. Аз подобен случай с една друга така лекция обучителна, която ми бяха поканали много яки пичове. Преди мен имаше друг подкастър, наш приятел, който имаше PowerPoint презентация. Много, много умни, много готини неща каза. И в един момент излезе Me No Me, който каза така, аз имам към вас, а те бяха такива 18 годишни, които искат да правят подкаст. Си имат сигурно 30 човека, 40. Много надъхани хлопета, много готини. И аз им казах, аз няма да ви обяснявам какво е подкаст, само ще ви задам един въпрос. Какво правите, ако не сте съгласни с госта? И те, шах и паник. И започнахме всеки да го питам. Всеки, ами гост, все пак ние, гост има право на, на позицията си. Аз към, брат, ти не си БНТ. Мисъл, може да каже нещо много брутално, да, което е тотално невярно. До каква степен трябва да не се съгласиш с него? До каква степен трябва да се съгласиш? Къде е уважението? После ги провокирам, казвам, даде, ма все пак ти е гост, трябва да не може да се скараш човека във вашия пот. И се почна един час дискусия, което беше супер. Момчета след това казаха, ние никога не сме се замислили за това въпрос. Викам, а ние сме. И то доста. Ето за това аз ви питам. Да. Интересното е, че ни предстои нещо, което сме двамата, не знам как ще мине това. Това ще е супер. Това ще е новите. Това, което... Не? Не, друго. Друго. С Цеци ще направим една лекция за подкасти скоро, за хора, които идват от малко по-социален бекграунд. Покани и ние една организация да говорим за как може да се говори за теми като хора отраснали в домове, социални политики, теми свързани с хора в неравностойно положение. Как чрез подкасти тези хора могат да обсъждат проблемите, които имат
и да постигнат някакви резултати. Между това са нишите, които няма подкасти да, в момента. И да, това е много яко. И тия хора се свързаха с нас и казаха, много харесваме 2200, ще дойдете ли на тая тая дата да направим някакви разговори. И ние казахме, ами, много ясно, че графика, да. Графика, да, може би. Да, да. Което не, не, не... А сега това нещо... предполагам, да, че не е толкова. След това нещо представи пак с вас, което да, пак аз... Ние сме, тогава ще сме в тротуара, трап рум, има един трап. Та, да, аз не знам къде съм, обаче Деян, съм там. Той ми е приятел. А, и вчера, вчера бяхме много да видим къде ще го правим. Много е яко студиото. Аз не знам какво ще правя, обаче ще дойде аз. Еми нямам представа, аз какво ще става. Деян ни е гостувал, ако си спомнеш тротуара. Той е супер як пич. Аз даже съм посланник на трап в събирането на средства за ремонта. Имат брутално студио в момента за записи. Студиото е много сериозно. Да. Между другото, да. Е, камерата, той има вата е толкова по стените. Да, супер сериозно е студиото. Имат си барабани, имат си абе, всякакви условия за групи, за рапъри, за всякакъв тип музика. И това, което прави Деян е супер, защото той работи с младежи. Да. И аз само отивайки там да запиша едно промо видео за тях, се запознах с двама млади трап рапъри, които бяха, един рапираше на английски, другия на български, българчета, и с един пич, който имаше група, които nice, бяха там да записват. И бях такива, Чичо Атила. Чичо ти! Чичо е дошъл. Спокойно, на мен на 16 години ритъм е в парка и изритам някаква топка някъде и отивам до някакво дете да си я взема. Дай топката на този Чичко. Еми, много си, много тежко. Сега ще ви спукам топката. Въпроси от фейс групата, фейсбук групата, на Patreon, фейс групата. Чакайте, майка ми. Фейса. Фейса, да. Стефан Стоянов пита. Интересно ми е за подкаст културата в България. Въпреки, че много от подкастерите са си близки и си партнират, както в случая, ми се струва, че често има бийф между някои. О. Или пък хейт между малките и големите, или поне игнориране, все едно другите ги няма. Интересно ми е вашето разсъждение по темата, дали наистина е така и защо. Аз имам бив, то моят бив е на шега, разбира се, но с тото много обичам се бавам почти всеки подкаст. Но той не знае, че имаш... Да, то няма представа за мен. Аз бих отишъл приема на подкаст, между другото. Тото е пич. Да. Мисля, аз винаги критикувам начина му на водене от време на време, защото има много, много неуместни тото, но ето пак говорим за теб, сети си ми в устата. Той ни гледа, между другото, така че ще... Да, ни гледа, ще ти респонда. Да, яко. Между другото, ще се радвам. И, например, аз имам такива някакви, нали, пак казвам, те са изблици на лигня, по-скоро, отколкото наистина да не харесвам някой и да имам биф с някой от подкастерите, които... Чувам някаква капка. Да, аз чувам едно... Капка, която ни пада в ушите. Да. Не е капка, по-скоро от пулта. А, окей. Да. Не, това просто звучи като капка. Да, да. Но бе як. Страхотно метронома. Ето, спря. Не е спрява, бе. Не е продължава. Еми, капка ми капна на сърцето. Аз съм окей, по принцип, с такива неща. Давай, смисъл, не ми е по-та за тото. Да. Да, смисъл, има, пак казвам, от лигня е нещо, защото наистина не го харесва, би дали отишъл някъде при него и нещо такова. И според мен ще е яко, защото аз, честно казано, не вярвам да има подкаст култура в България, в която наистина да има много близки подкасти. В смисъл, често се засичаме с вас, дали на някакви места. Обаче не мога да кажа... Че сме много близки. Да, смисъл. Да. И не мога да кажа също за много подкасти други, с които се засичам често. Какво става за да сме много близки? Ама то не е ли логично, защото в крайна сметка един всеки подкаст... Всеки си е голона, окей. Okay. Един подкаст е форма, чаша, която всеки пълни. Това, че някой прави подкаст и друг прави подкаст, не значи, че трябва да се харесваме. Така е. То не е като да членуваме в някакъв профсъюз. Имаш 20 футболни отбора, не трябва да всички са приятели, като играят заедно. Хората, които имат сходно усещане какво трябва да е подкаста, те се харесват обикновено. Да. Но сега аз не мога да кажа, че примерно ме кефи да си пусна подкаста на, не знам, там Челгарите, Ивка, Бейбе, тия всички. Okay, там има там да, цяла ниша. Подкаст му казвам. Между другото, предполагам, че има нищо, защото аз там не ги следя. Има прави тази 100 000 гледания. Да, прави, да бе, човече, да бе, ги видях. То не е ли нормално при положение, че заглавията са някакви от типа прави на... Прави свирка в Кенефа. Да. Да, да, на 13 не правих тройка. Не преувеличавам това заглавията при баща си. Да, това са заглавията наистина. Има подкаст на Блиц. На Блиц? Сайта Блиц имат подкаст, който гледах... Той се гледа. Гледах Гери Никол. Гледах Гери Никол, гледах клипче с Гери Никол. Не знам защо ми излезе в Фейсбук, ми го препоръча. Не ми излезе, така че не. Явно и той е било много тренди. И Гери Никол обясняваше как харесва момчета от махалата, от улицата, които са се издигнали с сами, брат. Не харесвам тия майни хлапета, мамини синчета, аз се издигнал само. Е, затова имаха така химия с килата там да се чуват зън в клипа. Да, много силен клип. Килата е много як, пич, между другото. Но истината е, че подкаста е форма и е нормално хората, които имат сходно усещане за подкасти, да,
да имат повече контакт, отколкото хората, да, които просто нямат, правят подкаст. Да, си мисля. Мисля, че едно време беше, преди 2-3 години, беше много по-лесно да хейтиш и да си приятел с някакви подкасти. В момента вече нямаш... Замисли се за нас. Ние нямаме отношения с последните 2 години с нови отношения с подкастери. Ние имаме отношения това, което стартирахме в началото, нали, с всички, които в началото сме започнали. Сега в момента е супер трудно да имаш. Има твърде много подкасти. Има твърде много подкасти. Какво са типа с кой да имаш биф, нали? Много интересно. Не мога да кажа, че имаме биф с някой. Да, в началото имахме някакъв такъв далечен биф. Имахте ли? Да, бе, с Комеди клуба някакъв. Те ни бе хейтиха в един епизод. Да. Ама той е било даже и това не... Той не беше истински биф. Наистина беше нищо не е правил. Да, пак е някакво... Ама сега в момента ти не мога да имаш даже и биф. Ти... За да имаш биф между подкастерите, означава, че то все пак тия хора, които те гледат и те слушат, те трябва да знаят за какво стана въпрос. Аз ще кажа някой подкаст, който ама абсолютно никой не го знае. Не, плюс това има и нещо друго. Ние не можем да имаме биф с Comedy Club или с който и да е, защото ние уважаваме това, което те правят. Защото те имат публика, те правят супер много за стендъп комеди сцената в България. Би било много тъпо да седнем ние и да нахраним някакви хора, които организираха Луис и Кей в България. Имат си редовни подкасти. Джордан Питърсън, на който бях и изобщо. Те правят неща. Са, това, че не е нашия тип съдържание. Точно да кажа, това, че не е моето. Това не значи, че трябва да имаме биф. Нали? Това са някакви. Сега тук беше някаква интрига такава от типа на в началото. Те ни взеха нещото. Да, някои те бяха помислили, че ние нещо се опитваме като тях да правим, пък то няма нищо. Но тогава нямаше много. Иване, моля ти се. Нямаше много подкасти, е нормално. Но сега чак бифове да има, не знам. Аз се надявам да има бифове между подкасти генерално. Никой не иска да има биф с нас. Повярвайте ми, не искате да имате биф с нас, защото ние сме доста... Battle MC here. Ние сме доста... Не, проблема е, че има едни много хора, които те сами в девот битките без това. Една армия от пейтрионите. Да. Ами то нещо, ако някой на хейти в коментарите нещо, което ние кажем, то мани пейтрионите, хората, които ни гледат в те сами... Ама това е яко, защото има общност. Има общност, със сигурност. Но е глупаво, незряло е. И нека да има бифове между млади подкасти с такива идеологически позиции. Това е интересно. Да се. Ама да събират тия подкасти. Защото има разлика между биф и биф, защото едно е биф, защото не харесваш някой на личност, а друго е, защото той вярва в нещо друго. Да, даже нека си говорим, когато вярваме в различни неща. Ето, ние направихме един епизод с Мартин Петрушев от Рационална съпротива, който има много успешен подкаст за този балон хора. И си говорихме, не сме съгласни за много неща, но не сме седнали да се биеме и да се караме. В крайна сметка, ползата от този епизод е много по-голяма, отколкото минусите според нас. Така че нека да има такива неща. Знаете ли, Световен мащаб в момента какъв е най-големия подкаст Beef? Това е много интересно. Значи на Логан Пол. Така. Той имаше един ко-вод, нали, те са двамата там. Да. Логан Пол и Майк, някакъв си дет не му помогна. Знам как изглежда, Майк. Да. Но те имат винаги трети човек и той е някакъв Джордж, някакъв си беше, който... Джордж бой. Джордж, който реално сега в момента цялата работа, че не го махаха от подкаста, там в някакъв епизод с Боби Ли, между другото Боби Ли някакво почнало се еба с него и то се тръгна в ефира общо взето на Джордж. И там се оказа, че той тотално са го тормозили Логан Пол и тоя другия, в някакъв момент са го само се еба с него, който той се е махнал и сега голямата драма, той мрънка, че се е махнал, ние нищо не казват. Е, такива, а той си направил дълен подкаст и мрънка с него. Разбираш, че направил дълен подкаст, брат. Ще ти кажа друг тип биф. В момента има нещо като биф между цялото бившото intellectual dark web. Питърсън, Ерик Уайнстин, Бред Уайнстин, Роган и Сам Харис. А всички също Сам Харис. Ами някакси те само са го отписали Сам Харис, защото той напусна Twitter, напусна такива общности и той каза, чакайте. Не може да вземе едната страна, защото по някакъв начин във вселената на Джо Роган, във вселената на Питърсън, малко или много нещата почнаха да деснеят малко повече, отколкото трябва. И когато Питърсън отиде в Daily Wire при Бен Шапиро, нещата съвсем почнаха да деснеят. Бен Шапиро. И станаха такива десни християнски неща. И сам Харис каза, не, това са много яки пичове, но този наратив, в който правителството винаги е срещу нас, ваксините винаги са лоши и винаги има някакъв заговор. Конспирацията. Глобалистите и така нататък. Това е само едната страна на медала. Не казвам, казват съвсем скоро го слушах, че това е невярно. То е вярно до голяма степен, но това е едната страна на медала. И аз само казвам, има и друга страна на медала, пичове. Нали? И аз не харесвам лол културата, но това не значи, че либералните ценности са проблем. Абсолютно генерално. Либерасти. Така че сам Харис е в много интересна позиция. Той много си вреди на кариерата, защото е
срещу крайното дясно и срещу крайното ляво. Той се опитва да е център, човек. Да, той се опитва да бъде там разумен. Не мога успееш там. Да. И подкаста му е супер интересен. Аз препоръчвам на всички подкаста на Сам Харис. Той е на много интересен принцип построен, защото ти слушаш 45 минути безплатно, но ако искаш да слушаш целите епизоди, mm-hmm. трябва да станеш Patreon, да, абонамент, да. И така нататък. Трябва да си платиш достъпа. Не ме прави гъди-гъди, ако искаш още... Качествено гъди-гъди. Да. 45 минути си държане. Това се прави, ама сега ще ти прави това гъди. Но това е истинска независимост. Но за хепи-енда отиваш. Той, да, за хепи-енда. Последните 15 минути. Той не зависи от YouTube, той не зависи от нищо. Той е извън... Това е най-якото. Making Sense се казва неговия подкаст. Mm-hmm. Препоръчвам Making Sense с Сам Харис. Та той е в много интересна позиция, защото те малко го говорят за него, се едно отписан. Да. Той не е отписан изобщо. Изобщо не е отписан. И може би е най-така балансираният човек в момента. Това е яко, защото наистина, особено Джо Роган, както каза, аз съм забелязал наистина, че изведнъж почна да бие на някакъв. А, винаги е бил той. Винаги е бил. Да, ама в началото не ти прави толкова. Той има леко конспиративен, леко такъв, но сега всичко вече. И с времето изведнъж. Обучение към Бога. Сено виеш повече ред флагове, те се натрупват. И въпреки това си го обичам. Да. И е супер интересен. Така... Винаги като малко дете се учудва някакви неща. Да, сладък. Той човек извървя уникален път. Но, както и да е. Имаш въпрос от Дидо, който е важен. Не, май. Дидо пита кога ще му върнеш книгата на Осман Октай. Мамка му. Е, това е. Тук е момента да разрешиме. Нещо имаш да продаваш нещо, ако това мога да кажеш. Къде е книгата на Осман Октай? Къщи е на събира прах, за жалост Дидо трябва да прочита, още не съм прочел. Минаха 2 години. Извинявай. Ти просто я взел. Бе, защото той каза, че е много интересен. Аз знам, че му е много интересен. А по принцип, чета нещата, които Дидо ми дава. Дидо знае много интересни, да, книги. Да. Имам му стих от сбирките. Дидо, имам тиги и съм ги чел. И аз имам. Да. И аз имам. Той ходи навсякъде си. И така, ще я върна. Просто трябва да седна. В смисъл, Осман Октай не е стихозбирка. Не е стихозбирка на Осман Октай. Най-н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 ай-
да, така ще. Гърките, не му връщи, има, има нещо, че аз съм отвикнал да чета художествена литература, просто защото покрай медицината се чета някаква такава и, и, и даже напоследък ми е странно, като се да чета художествена литература, защото съм някакво, това трябва да е полезно. Някак си ми се набил главата и, и се опитвам да се отуча. Опитам да се отуча от това в момента. Тогава да направим книга, филм, събитие. Окей, окей. Аз ти казах, че съм се подготвил, така защото... Е, да. Тези, така, знам, че може и албум. Така, може. Че имам и албум. Е, значи и албум. Дай да почнем от книга. Добре, книга. А, което ми, сега в началото на пети курс, защото пак изпаднал в дупка и не ходих на университет, мама вече не гледа, защото е много дълго вече в периода. И... Тя мога да се научила на едно и пет как се гледа. И така де. И четох Тропик на рака на Хенри Милър. И за мен това беше... Секс. Нали, то мани това, нали? То нали е била забранена в идеята на книгата всъщност каква е? Секс. Доста вулгарна, наистина. Много вулгарна, много секс. И те се я смятали за порнографска и едва през 60-те години се легализирали в САЩ като книга, която мога да купиш и се преследвали даже такива книгоиздатели, които се продавали. И е било нали, някакво такова, но мен много ме кефи колко е рол самото нещо. Колко... Пред говора имам си едно изречение, което още от тогава си помня. Да премахнеш белезите, оставени върху изкуството от акушерите на културата. Найс. Което звучи много яко. Защото тя книгата наистина е безумно вулгарна. Нали? Да премахнеш белезите, оставени от изкуството? Не, оставени от акушерите на културата върху изкуството. Окей, значи всъщност какво има предвид тези, че които... Изкуството изведнъж е такова каквото е. Смисъл не е нужно да е поставено в рамките. Контекст. Да не е нецензурно или пък да е някакво такова скрито идеята. Акушерите го поставят в някакъв смисъл, в някакъв да, контекст. Точно, да. Да махнем това. Да, да махнем това, защото не е окей да се казва. Да. Ето тази книга тогава много ми помогна, нали, за да изляза от тази дупка, защото тя е за някакъв писател бухем във Франция, който всичко прави, освен да пише. Нали? И много яко, защото е написана като мисли, философски разсъждения и случки някакви. Няма някаква структура. Такова и се чете като дневник. Има страхотен документален филм в HBO за Хенри Милър. Препоръчвам ти го. Гледал. Много е добър. Там дават контекст на всичките му етапи от депресии и състояния, да, в които изпада докато пише тия книги и факта, че никой не го разбира реално. И доста време трябва за да... Да, то доста време той би имал дела също не го по така че. Да, много як филм, гледай го в HBO. Mm-hmm. Нещо си Хенри Милър беше. Да. Нещо си. Да. Но днес и на тогава ми помогна да изляза от една дупка, в която не знаех какво правиш, защото и в книгата главният герой не знае какво прави. И просто по едно време виждаш как почваш да правиш неща, които
Нали? Наистина ли има толкова много секс, колкото всички казват? Аз не съм чел. Не си ли чел? Тропикъв, как се казва? Of Cancer. Tropic of Cancer, да. Няма толкова много секс, колкото има много вулгарно и профано, седно да говориш за секс, нали? Няма го това обоготворяване, нали? Нейните бедра бяха еди квиси. Те имаше бахти гъза. Смисъл, буквално има някой дече, смисъл, те има огромен гъз и затова ме кефи, нали? Някакви такива неща. И... както си говорят хората, нали? Реално. Мишка с П, будка с П, нали, всякакви такива. И така е превода на български. Да, то. Нали, к, всякакви, нали, да се споменава, не е цензурирано. То... Но всъщност книгата не е за това. Не е за това. Просто това се случва там и да. По този начин е описано. И мен това ме кефи, че много по-истинско и много по-близко го усещаш и не е напарфюмирано и напудрено, да трябва чрез, нали, да си го преработиш през тебе, път да си помислиш ох, колко са възвишените. Не, показва, грозното е грозно. Мен много ми хареса документалния филм и си набелязах някакви неща да чета на Хенри Милър, защото ми е пропуск определено. Човека е много интересен. Мисля, много интересна личност. Такъв Пикасо type of guy. Пикасо иски. Да. Точно такъв бухем, да. Париж, нали, абсолютно... Няма пари, живея за изкуството, да. Си, тотално се отдавам. Има една книга Безкраен празник на Хемингуей, в който описва ранните си години в Париж. Ето това вайб. Ясно. Това вайб тогава наистина много ме зареди с енергия, че живота не е само какво ще работиш и какво ще правиш със себе си в бъдеще. Има някакви неща, които сега се случват и може с... да си окей с това, да си щастлив с някакви малки неща. Абсолютно. Small victories. Филм. Филм. Аз съм голям, много си падам по гангстерски филми и Сопрано, в смисъл за мен смесо Сопрано е страхотен сериал, но няма да говорим сега за Сопрано. Наскоро гледах един Берлин Александерплац, който е немски филм, 2020-2021, някакво такова. Пак е с underground и някакви такива неща, много артхаус обаче направен. Което е много яко да го видиш, нали, много такова. Аз съм го чувал този филм, но не мога да се сетя. Беше спечелил някъде нещо. Нещо е спечелил. Някъде нещо беше спечелил и затова ми беше препоръчен на два пъти, даже два пъти го гледах, защото първо гледах сам, после с едни приятели. Къде го гледа, ако не е тайна? F-movies. Окей. Няма къде тук да го стримнеш. Нямам. Освен в Mubi евентуално, там е много хитро, мисля дали ще го има в Mubi. Муби е яка платформа. Да. Може да го има там. Да, може. Заради наградата. Точно, да. Защото аз абонирах се за Free Trial, забравих да го махнем, тогава си го оставих, защото ме изкиш. Да. Така става. Така става. Това си ги измислили, в принцип, да не знаеш. И така ли, той е много готин. Другото, което е минало, например, миналото лято, си направих маратон на всичките Гай Ричи, защото много ми харесва монтажа на Гай Ричи. Да, е топ Гай Ричи филм. За мен... топ. Окей, топ 3, защото не съм сигурен, че са подредени по топ 3. The Gentleman от новите, защото за мен това е... Мен много ме изкейф, не знам. Lock, Stock and Two Smoking Barrels, абсолютна класика. И сега се чуда дали ще е Snatch или ще е някой от по-неизвестните му, защото, например... За мен е Snatch. И да. На първо, само първо заради място. Персонажите не толкова. Е, заради всичко. Да, просто е съвършен. Но ако разшириме ако разшириме и сложим и топ 4... Имаше... вече тук преговаряш. Да, вече. Преговаряш с себе си. От един филм вече 50 и половина. Не, защото аз всичките... Просто ме кефи начина, по който монтира. Има The Man From U.N.C.L.E., който е един филм, който е много неизвестен филм, но... Не съм го гледал. Погледа на Гай Ричи върху шпионските Бонд филми. И е много яко, защото един е шпионен американец, другия шпионен руснак и трябва да работят заедно и той това го е направил през себе си. Супер, супер забавно. Има двама режисьори, които страдат от най-много копирачи последните 30 години и това са Тарантино и Гай Ричи. Тия двамата са пострадали... Най-много са пострадали от wannabe режисьори, които искат да правят тип Гай Ричи или тип Тарантино. Да. И никога не се получава. Няма как да се получи. Няма как да се получи. Магия. Магия. Интересното е, ако си обърнат ролите, Тарантино направи Гай Ричи филми и Гай Ричи направи Тарантино филми. Според мен Тарантиновите филми могат да станат по-лесно Гай Ричи филми, отколкото Гай Ричи филмите Тарантино. Съгласен съм. Да, някакси... Ма новите. Новите. Но, защото винаги в Тарантино има нещо тип Гай Ричи. Има. Mm-hmm. Особено в последните. Да. С хаотизма, с всичките героите, с техните квърки на си. Да, неща. И начинът на разказване. Това не е точно на историята. Да. Но да. Знаете ли какво гледах скоро? Гледах Артур. Как се казва, Крал Артур, филма на Гай Ричи, като направи блокбъстера. Аз не съм голям, от него съм го изпуснал. Супер е. Аз го гледах един път на кино, един път по телевизията. Сега трябва да повториш маратона, обаче и вече не да, вече го включа него просто. Не е Гай Ричи филм, но е по някакъв начин. Да. В смисъл, яко е да видиш такъв режисьор да прави блокбъстер. Ама той е режисьор на този филм? Да. Значи IMDb ме е излагал, че това са всичките филми, аз бях много тъжен, като свърших. Да, как се казваше, бе, Меча на Артур ли? Нещо такова беше. Я виж, моля те, в IMDb.
на Гай Ричи, Крал Артур, нещо си трябва да е. Може би последен. Legend of the Sword. Да. А, между другото и тия с... Той е донос, който е нов филм, не ли сега? Не, преди няколко години. Е. Така ли ясно? 17-та. За нас вече времето е такова, че... да, нов филм. Няколко години. Нов филм. За мен 27 беше ония ден все още, така че... да, скоро беше. Какво е било 27? Не знам, като бях малък, 27 ми беше много адванс година. Като... Не знам, що го усеща като много адванс година и вече... Като така, някой той е роден 27-ми. Факт. Колко е 27-ма като е роден? 16. Ще завърши, скоро ще завърши. Да, да, са големи хора вече. Келеш. Да, между другото и тия с Робърт Дауни Джуниор, Шерлок Холмс на Гай Рич. Брутал. Робърт Дауни Джуниор прави уникална роля в Опенхаймер. Още не съм го гледал, между другото. Ден. Това е ролята... Поста само. Да, той не е гневен. Аз го казвам. Да, да, аз разбрах. Нищо. Забавлявам. Не, само казвам, не спойлвам. Не, само беше разговора преди да дойде, беше. Няма, дори няма ти казвам, обаче, ако стане време по време на разговора, ако стане дума, и такъв той си го повдигна като тема. Да, аз само казвам, че ако има номинация за Оскар, за поддържаща мъжка роля на Оскарите, трябва за този филм да е Робърт Дауни Джуниор. Защото той е прави една от най-сложните, той е злодея, basically. Това не е спойл, защото рано е ясно, че е злодея. Може и да не е така, всъщност може да ти развалям филма. Но той разбива целия филм. Това за мен това е... Дай да не говорим повече за спойл. А ще гледаш ли Барби? Между ще гледате ли? Да, той каза, че да, аз няма да гледам Барби. Що няма гледаш Барби? Ще гледам Барби. Аз се дигна. Отида на кино и ще гледам Барби. Аз имам по-важни неща. Да, не, ще го гледам. Казаха ми, че е много добър, между другото, доста хора. Аз имам някакви. Че има много ирония, препратки. Един приятел чак ми каза, че има препратки към Кубрик в Барби, някакви такива. Нали сещаш това постмодернистичен похват на филма, който коментира себе си. Да, да. Културата коментира себе си. И само още един филм, нали приключвам да фърлям филм. Вавилон, хареса ли ви? Гледахте ли Вавилон? Не го гледах. Приготвил съм си го в една от платформите, не знам коя. Netflix. Би трябвало да е там, май. Да. Слушах Халваджан, Маги Халваджан говореше за Вавилон. Къде па говори? Не знам, някой подкаст. Някакво клипче, да. И каза, че е много, много як сериал. И каза, че никога в България няма да заснем. Е, той това е моя темата на да такъв проект никога не може да стане в България. Това е грандиозно. Трябва да го гледам. Тоест, Никол Кидман ли беше? Сега ще излъжа. Не, с Марго Труби ли беше? Или лъжа в момента. Може да. Точно така беше. С Марго Труби беше. Да, дали беше Марго Труби, да. Да. Тя отиваше там да стане актриса и така нататък. Красива жена. Как да надигна да не гледаш? Да, верно, защото заради нея гледаш. Съм заради нея ще отида. Симб. Ще отида заради нея. Заради нея и заради моята жена. Което е странно, но... Това си е като някаква тройка си направиш с тях. Това е такава... Даваш му идея. Фантазия. Фантазия. Фантазма да се разбира. Еми, шо му ти е заради тях двете? Какво друго мога правиш на филма Барби? Да кажеш колко хубав филм. А, между другото, аз гледах твоя филм. Какво мислиш? И имам много... не знам. И ще обясня защо не знам какво мисля. И аз не знам. Това е нормално, предполагам, като е твоя. Бях отидох да го гледам в G8. Е много обичам малките кина, защото си спокоен. Okay. И си сам, нали, в такова още 2-3 човека. Супер. Okay. Тръгва филма. Много ми хареса самия начин, по който успя да релейтна към героите, защото и аз на някаква възраст трябваше да се оправям сам в къщи, аз да съм главата на семейство. Някакви такива неща беше доста релейтабъл това и... Ме изкефи начинът, по който е инкорпориран спорта, защото в момента, в който показаха залата за джудо, си викам, о не, завръщане на Никелиев се помня. Но не, беше доста далеч. Това е, до тук с четката. В G8, това е проблем с G8, не беше с филма. Филма беше зелен. Пуска се. Проектора. Той е за смяна кружката. Съжалявам. 300 лева е кружката. Не е много. Я си имам проектор. Come on, man. Put some respect on my name. Буквално сядам и изведнъж става някакси, нали, такова блатисто зелено и съм грейдинг. Не е зелен. Да, и съм някакво... Интересно като, движение. Да, като приключи, да, като приключи филма си казах, трябва да го гледам пак някъде. Между другото, ще излиза ли някъде? За сега нямаме планове, но ще се опитам да направя всичко възможно да излезе в HBO. Ще се радвам. Най-добрия вариант, да. но ще видим. Ако не, ще ти го пратя да си го изгледаш. Благодаря ти на цветове. Защото той е бледо и такова зелено. И никой не му прави впечатление. Това е голям пропуск. Всъщност цветовете са доста яки.
и е доста контрастен филм. Не, не е бледо зелен. Не, не знам, не мога да кажа. Но да. Благодаря ти. Не, наистина, според мен беше яко, но експириенса пак казвам, защото ти е хубаво, имаш история, така нататък, но киното пак е визуално. Разбира се, че е така. И ако бе представено по този начин, аз бях някакво шигурно е готино. Ги е носен, пусим респекъл. Да, буквално. Албум каза, че ще да го Албум. Между другото, за албум, първото нещо, което ми дойде в акъла, беше на A$AP Rocky Testing. Okay. Не е най-великият албум, който е правен някога, със сигурност. Със сигурност има много по-добри албуми и аз не претендирам, че най-велики. Самата естетика на албума много ми харесва и за мен това е албум, който си живее като собствен... В смисъл, нещо типа на... Айде сега ще правим сравнение. Както Кани си има своите албуми, които са му... през живота и за нали, College Dropout, Life of Pablo. Да, всичките, които си имат естетиката. Които са извън времето вече. Да, Life of Pablo дори, ако да, ти го казват Life of Pablo, да. И за мен е то пак, този албум е извън времето си, защото не гони да има модерно звучение. Той излезе 2018 даже. Той е стар албум, вече по нашите стандарти е стар. Между другото, откакто имам Spotify, започна да слушам по-малко албуми, защото имам твърде голям избор. Не знам дали имате същия проблем. Не слушам много албуми. Повече маркирам песни, които харесвам, да. И ги слагам в папката, харесвам точно, песни. Това точно, е защото преди беше такова гъдъл да си изтеглиш албуми и да го изслушаш целия, сега изведнъж е много по-трудно някакси, като имаш на достъп до всичките албуми, които излизат. Като Фил се сбирите преди малко. Да, седя половин час. Абсолютно също. Седя като шахматист на тях. И колебах се между този албум и на Pusha T Daytona, защото за мен е супер Daytona. Албум. Аз съм за Daytona. Супер албум. Аз може би ми е най-слушаният албум последните години, защото той е кратичък, обаче песните прилимат. Със сигурност ми е любимият албум на Pusha T. Това е 100%. Кани като... Велик албум. Да. Много пипнат, много семпъл. Да, точно. И песните това, че приливат една в друга и не се усеща, нали, когато... Pusha T е... доста генгстър рапър. Обаче, освен че е генгстър, значи предимно пее в песни си за продажба на кокаин и такива неща, но го прави по много готин начин, т.е. много, много лирически е, много пипнат, избира много яки битове и звучи много убедително и винаги между сделките за кокаин ти казва нещо и за живота. Да, вселената е всичко останало. Живота, вселената, в смисъл, яко филме. Влизаш в готин дилърски филм. Наистина е. Добре, това е. Бери Александър Плац същия вайб. Да, предполагам, че е нещо такова. Добре, къде ще ходиш физически и къде могат да се докоснат хората от теб? Защото събитието е важно да излезем, от интернет. Те мазни ръчички. Разказвал ли съм ти, преди много години записахме една песен с моите приятели от Чано Крил и в един от куплетите се пееше моят човек Римак, който много обичам, Shoutout Nino, ние сме израснали заедно, който в своя куплет пее със сърце на дракон, но по странна причина Боби, който седеше SBM на пулта, чува със ръце на дракон. И след това ръце на дракон. Със сърце на дракон. Той пее със сърце на дракон. Римовия дякон. И той чува със сърце на дракон. И спира записа, докато Римака записва със сърце на, ма той е потънал в... И Бобката спира записа. Брат, как така сърце на дракон? Те са късички, смисъл. Това не е много рапърска рима. Това е яко, брат. Това не е яко. Не е много рапърска рима, да я кажеш. Смисъл. Не бе, със сърце. Та, така да, извинявай, не знам, че няма дракон, е добро. Имат ръце, имат манички. Ти си мислиш за други неща. Да, драконите имат крила, което са техните ръцете. Но ръцете, да кажем, могат да израстат към ноката на края на крилото. Това може да ръката. Това е между другото анатомията на дракона. Ето, аз за това си мисля. Ти поне си звучавал анатомия на дракона. Това е добър въпрос. Как ще носи панталони дракон, ето. Чакай се, аз си мисля за Тирекс. За Тирекс си мислиш ти. А да. Дракона няма ръце. Дракона няма, той е... Не, дракона са четири крака, които са е така с ногти, нали, пада на земята и крилета. И крилета. Значи аз си мисля за ние сме си мислили за Тирекс. За Тирекс си мислили. Защото сте били толкова някъде другаде на друго място. По същия начин записваме музика. Така, нали? Музика и ние. Имаше една рима, която нали, не, аз там продуцирам и само слушам, аз съм зад пулт в този случай. Кой рапър? Кажи го. Едно колело. Нали, реклама. Кое? Едно колело. Така се казва, едно колело и Сър Кандела. Има български рапър, който се казва едно колело. На латиница с малки букви и едно отпред. No disrespect, просто не знаех. Не, още не е излязъл албум. Аз не го знаеш. Аз трябва да го измиксна и такова мастер. Едно колело. Как се пише? Едно, единица, колело с малки букви на латиница. Сила. Това е велико. Чакай, я, че си го изпитива. Едно колело. Ама има, да. Виж колкото повече, обаче го смислиш толкова повече. Толкова старите смисли. Грова ни от, нали? Стигнах до будизма, докато да. Как въртят, нали, сестиш колелото на... И добър ли?
мен ме кефи. Мисъл, тежък е и на килограми и на рими. И така да. И имаш една рима без гума на молива, защото знам си мотива. И аз съм някакво... Аз го разбирам по този начин. Чакай малко, ти искаш да правиш... Ти не си слагаш презерватив, защото си правиш деца. И той е... Толкова е сигурен в това, което иска да напише, че... Да, той е някакво... Не бе, брат, просто съм сигурен, какво искам да напише, не слагам, нямам гума на молива, но аз вече съм... Вече на next level, да. Това е добре. Хуи връзки правиш. Хуи връзки правиш. Виж колко интересно може да е, ако... Рап, виж, рап е едно интересно нещо, защото някой може да каже винаги с гума на молива, защото някой ми налива. Тоест, заради това, че някой ти налива, винаги си искаш да го съмняваш. Ма защо си сравниш с молив? Това е не, защото... не, това е молива е а, смисъла. А фалически символ и бол? Еме, молив точно. Да. Имате малко минути да приключите. Да. Добре, окей, разбрах. Физическо събитие. А... Трудно ми е, защото днеска се чудех какво е и честно казвам, не се вълнувам за нищо в бъдеще особено. Например, концерт на Дензел Къри, ако говорим за минало събитие, на Дензел Къри концерта беше супер. Много... Беше супер. Аз отидох като един ядосен чичка, че е толкова рано и защо My Boy Дензел излиза в 9 часа, това да не е All Ages. Мен това промо... много ми хареса, аз съм по-чичка от тебе, беше явно, супер рано, да, е супер. Явно, прибрах се в 11 бях вкъщи. Да, аз бях някакво, защото обаче като почнах концерта бях някакво тотално погълнат от неговата енергия. Смисъл, беше така... супер. Малко ми дойде джангър, честно казвам, но Дензел има много скилс. Много лирика, техника, крауд контрол. Мен това всичко. Ми направи впечатление всичко. Основно. Да. Супер яко. И та за в бъдеще има, например, днеска си прегледах Facebook какви евенти има, защото си викам, отиваме си ще кажем нищо, няма сме неподготвени. Ракета на София е много як евент, между който се случва в септември месец на Лув мост. Там винаги миналата година... Не знам кои си изпълнители, съм гледал, обаче не го... Винаги има готни изпълнители, да, точно, така че мога очаквам. Има и стендъп комедия, да. Има всякакви неща, джинчета, хапване, каквото искаш. А друго, което е в Мемонарика пак има някакви готини групи тип Viagra Boys, ще има там август месец, не че ги слушам много, но пак ще е готино да имаме някакви такива чудостранни изпълнители. И Wrongfest. Wrongfest ще е як. Респект. Да. Те го организират, все още ли се занимават с него ТДК? Не знам. Никола, между... Никола и... не знам, нямам идея. И защото... Тони. Нямам идея дали са те. Нищо. Супер е. Защото ги, и сега видях, че нали ще в там НДК, ГАБА, някакви такива, тук в София някакво ще е такова. Това е супер. Което ще е и яко. Като те видят, какво ти кажат хората, как се обърнат към теб? И това ти е въпрос. Първата ми интеракция беше, като имахме сигурно 100 сабскрайбера в някакъв... Бяхме на Сокол открил някакво промо на Вяра и идва някакво момче и вика: е, братле, аз съм от Русе. Ние имаме 100 гледания човек. Аз съм от Русе и ви гледам подкаста, ти си много як. Да. И аз съм сигурен ли си, че съм аз? Виж, не, това, пак е, това пак е по-добре, защото нас като ни видят винаги с Цеци, винаги ни питат къде е Фил. А ви вижда някой. 2020 е супер, не, къде бе? Е Фил? Това е много мило. Това е много мило. Наскоро се обърках, бях на Вито 600 и ме питат. Да, и ме питат, някакъв човек подминава и той вика: къде е твой приятел? И аз се чува, за тебе ли говори, за камен ли говори, защото аз мисля, че аз съм в планета, викам, мога за камен да ме пита. Да, някой ти че с тебе може би. Да, викам, Бурлин ли е, викам, гледал съм те, къде е твоя приятел? И аз не знам какво да му отговоря. Вкъщи. И аз сега викам. Ще му кажеш, на финала, на финала. Той е най-отпред на групата. И реших, че отговора е, снима един неща, които двамата снимат. Basically, това важи и за двамата. Да, да, да. Виж как съм снимал. И за ситуацията. А това е на 60-я километър, представиш колко съм умен. Това от барчето. Да, това от барчето. Влади, благодарим ти. Това беше много приятен разговор. Мисля, че стана истински подкаст. Ако не знаете какво е подкаст, това е подкаст, приятели. Това смятаме, че е хубаво като се получи. Не винаги всички стават така. Някои са по-сериозни разговори, но с човек, с който вярваме какво е подкаст заедно и имаме единомислие за това, нямаше как да стане по-различно. Добре дошъл си пак за в бъдеще. Може да го направим в комбинация с още някой от Барлок. Така беше и първоначалната идея. Това беше първоначалната идея. Сигурно ще дойде с Александър, пък от всичките ще Александър. Някой Александър, вземи някой, питай Александър и иди взема да. Да, това беше 2200, бъдете живи и здрави, гледайте Барлок, защото те са много яки и тичайте в планината и не притесняйте Цецо като го видите. Не притесняйте ме готино. А, добре, чао. Чао.